11. Благословен от спокойно море и умерени ветрове, изследователският кораб Атлантида бързо премина разстоянието от Азорските острови до мястото, на което трябваше да пусне котва на север от Средноатлантическия хребет над подводната планина, известна като Атлантическия масив. Тя се издига стръмно нагоре от океанското дъно на около 1500 мили от Бермудските острови и точно на юг от Азорските. В далечното минало, масивът се подавал над повърхността на океана, но сега плоските му върхове се крият на почти 800 метра под вълните. Алвин трябваше да бъде потопен на следващата сутрин. След вечеря Пол и Гамей се събраха с другите учени на борда, за да обсъдят потапенето. Решиха да съберат проби от камъни, минерали и растения от района около изгубения град и да запишат възможно най-много визуални наблюдения. Призор и екипът на Алвин, състоящ се от 7 души, пилоти и инженери, беше на крак и в 6 вече действаха по задачите от списъка от 14 страници. В 7 бяха наобиколили батискафа и проверяваха акумулаторите, електрониката и другите системи и инструменти. После натовариха фотоапаратите и видеокамерите, провизии и топли дрехи за пилота и учените. След това закрепиха снопове железни пръти от външната страна на корпуса, за да натежи достатъчно и да стигне до дъното. Потапянето всъщност щеше да прилича много повече на свободно падане. А когато дойдеше време да излезе на повърхността, щяха да изхвърлят баласта и батискафът да изплува. С оглед на безопасността манипулаторите можеха да се откачат ако се заплетат в нещо, а ако стане проблем, целият външен корпус можеше да се изхвърли и сферата с екипажа да се издигне от само себе си нагоре. Ако попаднеха в коварно течение, имаха кислород и най-необходимото за 72 часа. Пол Траут, ветеран в риболова, добре познаваше непостоянството на океана. Той беше проверил прогнозите за времето, но разчиташе преди всичко на собствените си инстинкти и опит. Огледа метеорологичните и морските условия от палубата на Атлантида. Ярко-синьото небе беше съвършено чисто, с изключение на няколко перести облачета, а водата беше по-спокойна, отколкото във вана. Идеални условия за гмуркане. Щом се просветли достатъчно, екипът спусна два предавателя към дъното на мястото, където трябваше да се потопи Алвин. Те започнаха да излъчват сигнал, с помощта на които батискафът да се ориентира в мрака, където липсваха улични табели, а повърхностните методи за навигация бяха практически безполезни. Гамей стоеше наблизо, погълната от телефонен разговор с доктор Осбърн. Обсъждаха най-новите сателитни снимки на районите с Горгонова трева. «Разпространява се по-бързо, отколкото очаквахме», каза Осбърн. Големи маси с водорасли са се насочили към източния бряг на Съединените щати. Появяват се петна и в Тихия океан. След малко спускаме Алвин, отвърна Гамей. Тихо и водата би трябвало да бъде сравнително прозрачна. Да, трябва да имате максимална видимост. Оглеждай се внимателно за признаци на растеж. Източникът на заразата може да не се види веднага. Камерите ще снимат постоянно и може да открием нещо на записа. Ще ти пратя снимките, веднага щом имаме нещо. След като затвори, тя предаде на Пол разговора си с Осбърн. Беше време да тръгват. На палубата се събраха изпращачи. Сред множеството беше строен мъж с прошарена коса, който дойде да им пожелае късмет. Чарли Бек беше ръководител на екипа, който обучаваше екипажа на кораба по процедурите за безопасност. Не ви липсва кураж, щом сте готови да слезете там долу, поздрави ги той. От десантните лодки на тюлените винаги ме хваща клаустрофобията. Ще бъде малко тесничко, съгласи се Гамей, но е само за няколко часа. Когато не беше под вода, батискафът се съхраняваше в специална постройка на задната палуба, известна като хангара на Алвин. Вратите й се отвориха и отвътре излезе Алвин, спусна се по релсите до кърмата и спря под L-образната рамка. Семейство Траут и пилотът се качиха по стълбата и минаха по тясното мостче до боядисаната в червено горна част на батискафа. Свалиха обувките си и се промушиха през 50 см люк. Двамата съпровождащи водолази се изкатериха върху съда и закачиха лебедката от L-образната рамка. Междувременно отстрани се появи малка надуваема лодка. Под надзора на инженера, стоящ върху кучешката колипка, малко помещение върху хангара, 18 тонният батискаф беше спуснат в океана заедно с съпровождащите водолази.
Те свалиха въжетата, осигуряващи коша с инструменти в предната част, направиха последна проверка и махнаха за довиждане през люка. След това изплуваха до надуваемата лодка, която щеше да ги върне на кораба. Семейство Траут и пилотът седнаха по местата си в тясната кабина, титанова сфера под налягане с диаметър едва 2 метра. Всеки квадратен сантиметър беше покрит с контролни табла за мощността и баласта, монитори за кислород и въглероден двуокис, други прибори. Пилотът се настани на една леко повдигната седалка, откъдето щеше да управлява с помощта на лоста пред себе си. Пол и Гамей се сместиха от двете му страни върху малки възглавнички, които трябваше да им осигурят поне малко комфорт. Въпреки теснотията и двамата се вълнуваха. Единствено типичната за Нова Англия сдържаност на Пол му пречеше да се развика от радост. За дълбоководния геолог никой луксозен апартамент в скъп хотел не можеше да се мери с Алвин. От построяването си за американския военноморски флот през 1964 година до сега Алвин се беше превърнал в най-знаменития батискаф на света. Тромавото на вид средство с дължина едва 7 метра и половина можеше да се потапе на смайващата дълбочина от над 5000 метра. Алвин се озова на първите страници на международните издания, след като откри изгубена водородна бомба край бреговете на Испания. При друга експедиция пък за първи път отведе хора до гроба на Титаник. Човек трудно можеше да се добере до място на Алвин. Траут се смяташе за голям късметлия. Ако не беше тази спешна експедиция, можеше да чака с години реда си, въпреки впечатляващите препоръки от НАМТ и сериозните си връзки. Пилот беше млада морска биоложка от Южна Каролина на име Санди Джексън. Със спокойното си излъчване и с лаконичността си тя напомняше на по-млада версия на легендарната авиаторка Жаклин Кокран. Беше слаба, около 30-на годишна, а под дънките и вълнения пуловер се криеше тяло на маратонска бегачка. Косата й, с цвят на свежи моркови, беше прибрана под бейсболна шапка с надпис Алвин, обърната с козирката назад. Гамей беше облякла удобен гащеризон, но Пол не видя смисъл да изменя на модните си навици заради някакво си дълбоководно спускане. Беше облечен безупречно, както винаги, специално шити избелели дънки, риза от Brooks Brothers и една от големите цветни папионки, които колекционираше, на морски кончета. Спортното му яке беше изработено от фина италианска кожа. Дори дългото му копринено бельо беше правено по поръчка. Светло кестенявата му коса беше грижливо сресана на път през средата и прибрана назад по слепоочията, с което много напомняше на герой от роман на Франсис Скот Фицджералд. Спускането ще бъде леко, каза Санди, докато резервуарите се пълнеха с вода и съдът бавно потъваше надолу. Алвин се потапя с около 30 метра в минута, така че ще стигнем до дъното след по-малко от половин час. За максималното му потапяне от 5000 метра са нужни около час и половина. Обикновено по пътя надолу си пускаме класическа музика, а нагоре – рок, но от вас зависи. Моцарт ще бъде подходящ, съгласи се Гамей. След секунда кабината се изпълни с живите трели на концерт за пиано. Сега сме горе-долу по средата, осведоми ги Санди след 15 минути. Траут посрещна новината с широка усмивка. Нямам търпение да видя този подводен метрополис. Докато Алвин потъваше в дълбините, Атлантида се движеше бавно в кръг около мястото на потапене, а екипажът се беше събрал в лабораторията между мостика и штурманската кабина, откъдето можеха да наблюдават спускането на батискафа. Санди докладва за движението им по акустичния телефон, прие отговора и се обърна към двамата си спътници. Какво знаете за изгубения град? Попита тя, докато продължаваха да се спускат към дъното. Доколкото съм чела, открит е случайно през 2000-та година. Явно е било доста изненадваща находка. Санди кимна. Меко казано, по-скоро беше шокираща находка. Влачехме се зад кораба Арго Второ Римско и търсехме вулканична активност по средноатлантическия хребет. Към полунощ шефът на втората смяна забеляза нещо, което приличаше на замръзнали бели елхи и разбра, че сме попаднали на хидротермални полета. Не се виждаха обичайните за такива места тръбни червеи и миди. Новината се разнесе като пожар. Скоро целият екипаж се опитваше да се вмъкне в контролната зала. Вече се виждаха кулите. Чух един учен да казва, че ако изгубеният град беше на земята, отдавна да е станал национален парк, вметна Пол. Въпросът не е само какво намерихме, но и къде.
Повечето открити до момента пукнатини, като черните пушачи например, са разположени близо до океански рифове, образувани при тектоничните движения на плочите. Изгубеният град обаче се намира на 9 мили от най-близкия вулканичен център. Още на следващия ден спуснахме Алвин долу. Разбрах, че някои от колоните са високи колкото 20 етажен блок. Санди включи прожекторите и погледна през стъклото. Сами вижте. Пол и Гамей впериха очи в кръглите илюминатори. Бяха виждали снимки и видеокадри от изгубения град, но нищо не можеше да ги подготви за сцената, която се разкри пред тях. Огромните лешникови очи на Пол премигаха от вълнение, докато батискафът се носеше над фантастична гора от величествени колони. Гамей, не по-малко омагьосана, каза, че кулите й напомнят на снежните призраци, образуващи се високо в планините, където свръхохладената мъгла трупа купища с креш поклоните на дърветата. Стълбовете от карбонат и слюда бяха различни на цвят, от ослепително бяло до бежово. От прочетеното Гамей знаеше, че по-светлите са активни, а по-тъмните – угаснали. При върховете си кулите се разклоняваха на множество перести шипове. По страните им стърчаха нежни бели израстъци, напомнящи на гъби по стволовете на стари дървета. Постоянно се образуваха нови и нови кристали, придаващи им вид на испанска дентела. Санди забави ход и Алвин се залюля близо до един комин, чийто плосък връх беше към 10 метра в диаметър. Беше покрит с килими от растителност, които се вееха по течението сякаш в ритъм с музиката от колоните. Прилича на сън. Възхити се Гамей, притаила дъх. Идвала съм и преди и пак губя ума и дума, съгласи се Санди, като насочи Алвин към върха на високата колона. Ето там става наистина интересно. Топлата вода, която идва от дъното, се издига и стига под тези израстъци. Килимчетата, които виждате, са всъщност гъсти колонии от микроорганизми. Израстъците улавят 70 градусовите алкални потоци, които се издигат нагоре по комините от земната кора. Водата носи със себе си метан, водород и минерали, изхвърлени от пукнатините. Някои смятат, че тук виждаме как на практика се е зародил животът, каза тя тихо. Пол се обърна към жена си. Аз съм си по камънаците. Ти какво мислиш за всичко това като биолог? Със сигурност е възможно, отвърна Гамей. Условията тук може би са сходни на тези от преди милиарди години. Микроорганизмите, които живеят около колоните, приличат на първите форми на живот в океана. Ако този процес е възможен и без вулкани, това значително увеличава броя на местата по морското дъно, където може да е започнал животът. Подобни пукнатини може да се окажат инкубатори за животи на други планети. Не е изключено на спътниците на Юпитер да има замръзнали океани, които всъщност бъкат от живот. Средноатлантическият хребет е дълъг стотици мили, така че потенциалът за нови открития е безкраен. Впечатляващо. Къде е епицентърът на Горгоновата трева? Попита Гамей. Санди присви очи към приборите. Леко на изток. Скоростта на Алвин е доста скромна, не повече от 2 възела, така че седнете и се наслаждавайте на пътуването. Кулите изтъняха и изчезнаха в мрака, докато батискафът се отдалечаваше от изгубения град. Скоро обаче прожекторите осветиха нови колони. Санди тихо подсвирна. Гледайте! Още един изгубен град. Невероятно! Алвин си проправяше път сред гора от кули, които се простираха във всички посоки далеч извън обсега на ярките прожектори. В сравнение с това изгубеният град прилича на малък краен квартал, отбеляза Пол, вперил изумено очи в иллюминатора. Тук има истински небостъргачи. Този прилича на Empire State Building. Хе-ме, каза Гамей след малко, май това е мястото. Приближаваха към тъмно-зелена завеса от водорасли, която се носеше като димна пелена между кулите. Алвин се издигна с 10 метра, премина над облака и после отново се спусна надолу. Интересно е да видиш подобни неща на такава дълбочина, рече Гамей и поклати глава. Пол не откъсваше поглед от илюминатора. Интересно не е точната дума, измърмори той. Виждате ли това долу? Санди обърна Алвин така, че прожекторите да са насочени към дъното. Не може да бъде. Възкликна тя, сякаш бе видяла Макдоналдс в подводния метрополис. Спусна батискафа на няколко метра от дъното. Там се виждаха ясно очертани 2 успоредни следи на поне 9 метра една от друга, които се отдалечаваха в тъмнината. Изглежда не сме първите посетители, отбеляза Пол.
Все едно е минал булдозер, каза Санди, само дето това е невъзможно. Тя замълча, после с приглушен глас добави, може би това наистина е изгубената Атлантида. Добър опит, но тези следи изглеждат доста новички, възрази Пол. Следите известно време вървяха направо, след това завиваха между две кули, високи почти 100 метра. На няколко места срещнаха полегнали кули, напомнящи на съборени кегли за боулинг. Други бяха сринати на купчини прах. Нещо много голямо и мощно беше преминало през новия изгубен град. Прилича на подводна операция за обезлесяване. Двамата Траут се заловиха да заснемат пораженията с видеокамерите и фотоапаратите. Бяха навлезли поне на половин миля в новото поле с пукнатини. Първият изгубен град приличаше на малка борова горичка в сравнение с внушителния лес от секвой тук. Някои от кулите бяха толкова високи, че върховете им не се виждаха. От време на време се налагаше да заобикалят огромни пелени от водорасли. Слава богу, че имаме камери, рече Санди, тези горе никога няма да повярват какво сме видели. Аз самият не вярвам, съгласи се Пол. Аз? Какво беше това? И аз го видях, потвърди Гамей, над нас премина голяма сянка. Кит. Предположи съпруга ти. Не и на тази дълбочина, възрази тя. Ами гигантска сепия. Чувал съм, че плуват по-дълбоко от китовете. На такова място всичко е възможно. Пол помоли Санди да намали скоростта и бавно да завърти батискафа. Няма проблем. Батискафът започна бавно да се завърта. Намираха се сред гъсто разположени кули, които ограничаваха видимостта им във всички посоки. Кулите отпред сякаш трептяха като струни на пяно. След това две или три от тях се срутиха като на забавен кадър и се превърнаха в облаци прах. Пол изпитваше смътното усещане, че нещо черно и чудовищно по размери се показва от праха и приближава право към тях. Извика на Санди да включи на заден ход, съзнавайки, че са прекалено бавни, за да избягат от каквото и да е, различно от медуза. Тя обаче беше вцепенена от приближаващия бегемот и когато се опомни, бе твърде късно. Алвин се разтресе, а по корпуса му отекна силно дрънчене на метал. Санди се опита да го задвижи назад, но батискафът не реагира. Пол отново погледна през илюминатора. Там, където допреди миг прожекторите осветяваха гора от бели и бежови кули, сега зееше чудовищна паст. Огромният търбух безмилостно погълна Алвин. От Алвин не отговориха на повикването и макар още да му бе рано да излиза на повърхността, тревогата на борда на Атлантида нарастваше с всяка изминала секунда. Отначало никой не се притесняваше. Батискафът нямаше ни едно петенце в историята си по отношение на сигурността и беше снабден с надеждни аварийни системи. Но напрежението нарасна, когато се появи странният кораб. Чарли Бек се облегна на перилата, за да го разгледа с бинокъл. Беше малък, доста старичък товарен кораб. Корпусът му бе осеян с петна от ръжда и отчаяно се нуждаеше от боядисване. Целият изглеждаше жертва на нехайно отношение. Под името му с боя беше написана държавата, в която бе регистриран, Малта. Бек знаеше, че корабът вероятно не е нито келтски, нито малтийски, тези означения бяха условни. Името му може да е било променено 5 пъти през последната година. Екипажът несъмнено беше съставен от нископлатени моряци от третия или четвъртия свят. Идеален пример за потенциален пиратски или терористичен кораб, които някои от хората, занимаващи се с морска сигурност, наричаха флота на Ал-Кайда. Като професионален боец капитан Чарли Бек живееше в сравнително прост свят. Клиентите му възлагаха задачи и той ги изпълняваше. В редките моменти на вглъбяване си мислеше, че някой ден трябва да издигне паметник на пирата Черната бръда. Ако не беше Едуард Тийч и кръвожадните му братя и последователи, днес той нямаше да има Мерцедес, катер в залива Чесапийк и луксозна къща в прочутата с конете си провинция на Вирджиния. Щеше да бъде един разорен бюрократ, който седи на бюрото си някъде в лабиринта на Пентагона, взира се в служебния си пистолет и се чуди дали да не пусне един куршум в главата си. Бек беше собственик на СМС, служба за морска сигурност, специализирана консултантска фирма, която предлагаше услугите си на собственици на кораби, притесняващи се от пиратски нападения. Екипите му работеха по целия свят и обучаваха корабните екипажи как да разпознават и да се защитават от нападения в морето. В най-опасните води действаха и въоръжени. Компанията беше започнала с няколко бивши морски тюлени, на които им липсваше напрежението от действието.
Бизнесът бързо се разрасна, подхранван от зачестилите пиратски нападения. А след атаката срещу Световния търговски център, насочила вниманието на всички към заплахата от тероризъм, Бек скоро се озова начело на огромна корпорация за милиони долари. Търговските кораби от край време се страхуваха от пирати, но нападението срещу изследователския кораб Морис Юинг изправи на штрек и научната общност. Юинг плаваше на океанографска експедиция близо до крайбрежието на Сомалия, когато група мъже с малка лодка открили огън по него и изстреляли ракетен снаряд. Гранатата не го оцелила и корабът успял да се измъкне, но инцидентът ясно показваше, че изследователските кораби, тръгнали на мирна научна експедиция, са също толкова примамлива мишена, колкото и товарния кораб, пълен с скъпа стока. За пирата научният съд е плаваща златна мина. Може да продаде откраднатия лаптоп на черния пазар за повече пари, отколкото би спечелил за цяла година почтена работа. Като проницателен бизнесмен Бек веднага съзря нишата. Но мотивацията му далеч не се изчерпваше с това. Колкото и суров да беше, той не беше лишен от чувства. Изпитваше силна любов към морето, а всяко посегателство срещу научните търсения в океана приемаше като лична обида. Компанията му беше разработила специална програма за сигурността на изследователските кораби, които бяха особено уязвими за нападения, защото дълго време стояха закотвени на едно място, за да събират проби и да подпомагат батискафи. За пиратите закотвеният кораб е като легнала патица за ловеца. Бек и екипът му от тюлени се намираха на борда на Атлантида заради по-рано договорен ангажимент с Океанографския институт Уцхол. След неколкодневен престой над изгубения град Атлантида трябваше да продължи към Индийския океан и поради тази причина бе на ЛСМС. Бек, който участваше лично във всички операции, в които можеше, държеше екипажът и собствените му хора да бъдат добре подготвени. Беше чел за изгубения град в едно списание и нямаше търпение да се включи в експедицията. Бек беше малко под 60-те, с прошарена коса и бръчици около сивите си очи. Водеше постоянна битка с появяващото се шкембенце с диети и упражнения. И все пак беше съхранил нагласата си на кайманова костенурка и жилавостта си, които му бяха помогнали да се справи с трудното, понякога сурово обучение на морски тюлен. Сега самият той управляваше компанията си с желязна ръка и с военна дисциплина. По време на пътуването Бек и тричленният му екип от бивши тюлени проведоха стандартното обучение и тренировки на екипажа и учените. Обясниха им, че най-големите съюзници на пиратите са бързината и изненадата. Научиха ги как да променят плановете си, да ограничават достъпа на пристанищата, да пътуват дневно време, да забелязват потенциалните заплахи, да насочват прожекторите, да повишат бдителността на нощните вахти, да отблъскват опити за превземане с противопожарните шлангове. А ако всички тези мерки се окажеха недостатъчни, да дадат на пиратите всичко, което поискат. Нито един компютър не струва колкото човешки живот. Обучението премина добре, но с увеличаването на научната активност на борда съображенията за сигурност останаха на заден план. За разлика от Югоизточна Азия и Африка, водите около Средноатлантическия хребет не се смятаха за опасни. Имаше известно вълнение при спускането на Алвин, но след това нямаше какво да правят, докато батискафът не се върне. И точно когато нарасна тревогата за Алвин, се появи и този странен кораб. За Бек това не беше просто съвпадение. Макар да знаеше, че не се намират в опасни води и да не виждаше нищо заплашително в поведението на кораба, той го наблюдаваше изкъсо. Когато корабът спря на място, Бек се качи на мостика да се консултира с капитана. С влизането си в кабината чу писклив глас по радиото. «Мейдей! Мейдей! Моля отговорете!» Капитанът държеше микрофона в ръка и се опитваше да установи връзка. Сигналът получен. Тук изследователски кораб Атлантида. Моля уточнете какъв е проблемът. Сигналът се повтори без промяна. В това време от палубата на другия кораб се вдигна гъст черен дим. Капитанът погледна през бинокъла. Изглежда, има пожар в един от трюмовете. Той нареди Атлантида да се приближи до бедстващия кораб. Сигналът за помощ продължаваше да се повтаря. Атлантида спря на 200 метра от товарния кораб. Бек го огледа внимателно. Трюмът продължаваше да бълва дим, но за негово учудване, на палубата нямаше жива душа.
При пожар на борда обикновено целият екипаж е там, струпан по перилата, опитват се да привлекат вниманието, да спускат спасителните лодки, дори да скачат във водата. Бек усети смътно безпокойство, нещо не е наред. Какво мислите? Попита той капитана. Капитанът свали бинокъла. Не мога да разбера. Пожарът едва ли е парализирал целия екипаж. Допреди минута някой управляваше този кораб. Явно има човек на мостика, който изпраща сигнал за помощ. Най-добре да изпратя хора да проверят. Може да се окаже, че огънят е хванал всички долу и не могат да излязат. Използвайте моите хора, предложи Бек. Те са обучени и за абордаж, и за оказване на първа помощ. Освен това са се размързали вили и упражнението ще им дойде добре, ухили се той. С удоволствие, прие капитанът, без друго си имам достатъчно грижи, Салвин. Той нареди на първия помощник да приготви една от малките лодки. Хората на Бек стояха на палубата, приковали очи в драматичната сцена на горящия кораб. Той им заповяда да приготвят оръжията и мунициите си. Много се отпуснахте, момчета, каза той. Приемете го като тренировка, но дръжте оръжията си заредени. Винаги на штрек. Екипът му се залови за работа. Мъжете се бяха отекчили от бездействието и приветстваха разнообразието. Морските тюлени са прочути с нестандартното си облекло. Набитото око веднага би разпознало характерните кърпи за глава, които тюлените предпочитаха пред шапките, въпреки че бяха заменили камуфлажните униформи с дънки и ризи. Дори малък отряд като този на Бек можеше да произведе силна огнева мощ. Държаха оръжията си скрити в дрехите и далеч от очите. Бек предпочиташе късо цевка 12 калибър, която можеше да разсече човек на две. Хората му носеха черни карпет, компактна версия на М6, така популярна сред тюлените. Четиримата мъже се качиха в надуваемата лодка и бързо преодоляха разстоянието между двата кораба. Бек, който стоеше на кормилото, направи маневра към горящия съд. След като никой не стреля по тях, той се върна да огледа отблизо и се насочи към стълбата, която висеше отстрани на палубата близо до носа. Заслонени от стръмните стени на кораба, те сложиха противогазите и нарамиха оръжията, след което се качиха на покритата с дим палуба. Бек взе най-неопитния с себе си, а другите двама изпрати да заобиколят от другата страна към кърмата. Срещнаха се след секунди, без да са видели жива душа и тръгнаха към мостика. Придвижваха се на бързи прибежки, като всеки от двата екипа прикриваше другия. Мейдей! Мейдей! Моля, отговорете! Гласът идваше през отворената врата на кабината с штурвала. Но когато влязоха вътре, не видяха никого. Бек се приближи и разгледа касетофона, поставен до микрофона. Беше настроен така, че да повтаря съобщението отново и отново. В главата му светна червена лампа. По дяволите! Изруга един от хората му. Каква е тази смрад? Миризмата проникваше през противогазите. Зарежи вонята, тихо каза Бек, штраквайки предпазителя на оръжието си. Връщаме се в лодката. Бързо! Думите едва бяха излезли от устата му, когато кабината се изпълни с смразяващ кръвтавик. През отворената врата влетя ужасяващо същество. Действайки по инстинкт, Бек извади оръжието с едно движение и стреля от хълбок. Чуха се още писъци, смесени с виковете на мъжете. Пред очите им се мярнаха дълги бели коси, жълти зъби, светещи червени очи, мятащи се тела. Късо цевката изхвърча от ръцете му. Мършави пръсти се вкопчиха в гърлото му. Силните ръце го изхвърлиха на палубата, а в ноздрите му нахлу непоносимата миризма на разложена плът. 12. По обляното от слънце шосе в френската провинция се носеше Rolls-Royce Silver Cloud, подминавайки размазаните от скоростта ферми, зелени поля и жълти купи сено. Преди да отлети за Прованс, Дарне им предложи колата си. За разлика от колегата си Дърк Пит, който предпочиташе екзотичните автомобили, у дома Остин караше една от безличните коли от автопарка на Нампт. Сега, когато Rolls-Royce-ът хвърчеше по хълмове и долини, той се чувстваше като налетящо килимче. Скай седеше до него с разпилени от вятъра коси. Тя забеляза леката усмивка на устните му. Давам петаче да разбера какво си мислиш. Радвах се на добрия си късмет. Карам великолепна кола през пейзажи, достойни за картина на Ван Гог, до мен седи прекрасна жена и на всичкото отгоре Нампт ми плаща за това. Тя погледна скупнеш преминаващите пред погледа им картини. Всъщност, жалко, че ти плащат.
Иначе можеше да забравим за Фошари да идем, където си поискаме. Писна ми от тази гадна история. Няма да отнеме много време, отвърна Остин. Преди малко подминахме очарователен ауберге звезда след визитата при мадам Фошар, можем да спрем там за вечерята, която все отлагаме. Звезда Хан, странноприемница Фехре. Бел. Прев. Още една причина да приключим колкото можем по-бързо срещата с нея. Наближиха кръстовище Скай и погледна картата. Скоро трябва да се отклоним. След няколко минути Остин подкара по тесен макадамов път. От него се отклоняваха черни пътища, водещи към лозята, които се простираха, докъдето поглед стигаше. Най-сетне лозята се разредиха и се озоваха пред електрифицирана телена ограда, на която висяха табели с надпис «Преминаването забранено» на няколко различни езика. Портата беше отворена, така че те продължиха и стигнаха до гъста гора. Дърветата притискаха пътя от двете страни, а короните им възпираха слънчевите лъчи. Температурата падна с няколко градуса. Скай зиморничаво обви ръце около раменете си. Студено ли ти е? Мога да вдигна прозорците, предложи Остин. Не, добре съм. Не бях готова за рязката промяна от слънчевите поля и лозя. Тази гора е толкова зловеща. Остин хвърли поглед през прозореца. Зад гъстите дървета се виждаше само тъмнина. От време на време между тях се откриваше някое усойно блато. Включи фаровете, но те само подчертаха мрака. След това околността се промени. Пътят се разшири, ограден от двете страни от високи дъбове. Клоните им се сплитаха високо над главите и образуваха дълъг тунел, който се простираше поне на километър пред тях, след което внезапно свършваше. Пътят започна да се изкачва нагоре. Мондиел звезда! Възкликна Скай, когато видя масивното гранитно здание на хълма пред тях. Звезда Боже мой! Фехре! Бел! Прев! Остин обхождаше с поглед заострените кули и високите назъбени стени. Имам чувството, че сме преминали през прозорец във времето и сме се озовали в Трансилвания през 14 век. Величествено по някакъв злокобен начин, каза тихо Скай. Запленен от архитектурата, Остин я погледна косо. Същото са казвали и за замъка на Дракула. Той подкара Ролс-Ройса по алеята, покрита с бял чакъл. Минаха по край фонтана, в средата на който облечени с брони мъже си нанасяха смъртоносни удари в кървава битка. Бронзовите им лица бяха изкривени от болка. Очарователно. Гротескно, отврати се Скай. Остин паркира близо до извития мост на дрова с вода. От зелено, кафявата повърхност на застоялата вода се носеше миризма на блато. Минаха по моста и след портата се озоваха в обширен павирен двор, който обграждаше целия замък и го отделяше от стените около него. Никой не ги посрещна, така че те продължиха напред и се качиха по стълбите към терасата, опасваща предната част на сградата. Остин сложи ръка на масивното чукало на дървената врата, облицована с железни ленти. Изглежда ли ти познато? Същият орел като на шлема и на самолета. Той кимна, вдигна чукалото и удари два пъти. Предчувствам, че вратата ще ни отвори без зъб гъргушко на име Игор. Ако се окажеш прав, ще си плюя на петите. Ако се окажа прав, ще те помоля да не ми се изпречваш на пътя. Мъжът, който им отвори, обаче не беше нито без зъб, нито гърбав. Беше висок, руси облечен с бял костюм за тенис. Може да беше на 40 или 50, но нямаше как да се определи със сигурност, защото лицето му бе гладко, а фигурата – стройна като на професионален спортист. «Вие трябва да сте мистер Остин», каза той с широка усмивка и протегна ръка за поздрав. «Точно така. А това е асистентката ми, мадмоазел Буше. Аз съм Емил Фошар. Приятно ми е да се запознаем. Много мило от ваша страна да дойдете чак от Париж. Майка ми с нетърпение ви очаква. Моля, последвайте ме». Той покани гостите в просторно фоайе и с отривиста крачка ги поведе по застлания с килим коридор. Високите сводести тавани бяха изрисувани с митични сцени с нимфи, сатири и кентаври сред неземни горски пейзажи. До тук с теорията ти за Игор, прошепна Скай в ухото на Остин. Коридорът изглеждаше безкраен, но в никакъв случай скучен. По дървената ламперия на стените бяха закачени огромни гоблени с средновековни ловни сцени, на които благородници и земевладелци в реални размери пробождаха с стрели злощастни елени и глигани. Фошар спря пред една врата, отвори я и ги покани да влязат. Стаята, в която се озоваха,
контрастираше с грандоманската архитектура на останалата част от замъка. Беше малка и интимна, а с ниския си таван, гради и лавици с стари книги напомняше на селска къщурка. Една жена седеше в ъгъла на кожен стол и четеше на светлината на високия прозорец. Майко, тихо я повика Фошар, гостите ни пристигнаха. Това са мистер Остин и неговата асистентка, мадмоазел Буше. Скай беше избрала фалшивото име от телефонния указател на Париж. Жената се усмихна и като остави книгата си, стана, за да ги поздрави. Беше висока, с почти военна стойка. Черният и делови костюм и бледолилавият шал подчертаваха бледата и кожа и сребристата коса. Тя се приближи с грацията на балерина и им подаде ръка. Ръкостискането й беше учудващо силно. Моля, седнете, покани ги тя, показвайки два удобни кожени стола. После се обърна към сина си. Гостите ни вероятно са жадни след дългия път. Говореше английски без акцент. Ще се погрижа на излизане, отвърна Емил. След малко се появи прислужник с табла с студена минерална вода и чаши. Докато мадам Фошар отпращаше прислужника и наливаше води в чашите им, Остин внимателно я наблюдаваше. Не можеше да определи точно възрастта й, също като при сина й. Можеше спокойно да бъде както на 40, така и на 60. Независимо от възрастта си, тя се отличаваше с класическа красота. С изключение на мрежата от ситни бръчици, кожата й беше безупречна като порцелан, а сивите й очи бяха будни и интелигентни. Усмивката й варираше от подкупваща до загадъчна, а когато говореше, в гласа й се долавяха много малко от дрезгавите нотки, характерни за напредналата възраст. Много мило от ваша страна да дойдете чак от Париж, мистер Остин. Ни най-малко, мадам Фошар. Предполагам, че сте заета с множество ангажименти и се радвам, че успяхте да ни отделите време толкова скоро. Тя вдигна смаяно ръце във въздуха. Как можех да не се срещна с вас, след като чух за откритието ви? Честно казано, бях шокирана, когато научих, че тялото, намерено в ледника Людормьор, може да се окаже на моя прачичо Жул Фошар. Много пъти съм летяла над Алпите, но никога не съм предполагала, че виден член на семейството ни може да лежи там някъде долу, замръзнал в ледовете. Сигурни ли сте, че е наистина той? Не съм видял тялото и не мога да твърдя с положителност, но самолетът Моран Солния, който открих в Ледниковото езеро, беше проследен посредством серийния номер. Косвени улики, но все пак надеждни. Погледът на мадам Фошар се зарея. Жул трябва да е, каза тя по-скоро на себе си, отколкото на двамата си гости. После се опита да събере мислите си. Изчезнал през 1940 година. След като излетял от тук с самолета си Моран Солние. Обичал да лети и бил завършил военно-въздушна школа, така че бил умел пилот. Горкият човек. Сигурно му е свършило горивото или се е натъкнал на тежки метеорологични условия в планината. Людормьор е далеч от тук, в метна Скай. Какво ли го е накарало да лети чак до Алпите? Мадам Фошар се усмихна снисходително. Той е бил доста лут всъщност. Случва се и в най-добрите семейства. Тя се обърна отново към Остин. Разбрах, че сте от Намт. Не се очудвайте, името ви е по всички вестници и телевизии. Много находчиво и дръзко от ваша страна да използвате подводница, за да спасите учените под ледника. Не бях сам. Много хора ми помогнаха. Не само находчив, но и скромен, възхити се тя, гледайки го с изражение, което говореше за нещо повече от обикновен интерес. Прочетох за ужасния мъж, който нападнал учените. Какво ли е искал? Сложен въпрос, който няма лесен отговор. Явно е искал да се погрижи никой никога да не успее да извади тялото оттам. Освен това е взел сейф, в който може би са се съдържали документи. Жалко, въздъхна Расин Фошар, може би те щяха да хвърлят известна светлина върху странното поведение на прачичо ми. Питате какво е правил в Алпите, мадмоазел Буше. Мога само да гадая. Жул е страдал много. Болен ли е бил? Не, но бил чувствителен човек, обичал изкуството и литературата. Трябвало е да се роди в друго семейство. Трудно понасял факта, че хората ни наричат търговци на смърт. Разбираемо. И с по-лоши имена са ни наричали, повярвайте ми. Но понеже животът често си прави шеги с нас, Жул бил роден бизнесмен. Нечистите му задколисни игри били достойни за Макиавели. Семейната компания процъфтявала под вещата му ръка.
Този образ някак не съвпада с характера, който преди малко ни описахте. Джо омразил насилието, свързано с оръжията, които продавал. Но съзнавал, че ако не той, ще го прави някой друг. Бил голям почитател на Алфред Нобел. И също като него използвал голяма част от богатството си в подкрепа на мира. Виждал в себе си баланс на природните сили. Но нещо го е разклатило. Тя кимна. Смятаме, че това е била перспективата за Първата световна война. Тя била започната от надути и арогантни политици, но не е тайна, че те са били побутнати от търговци на оръжие. Като Фошари Круп. Круп са ривисте звезда, каза тя, бърчайки нос, сякаш е помирисала нещо неприятно. Те не са били нищо повече от възвеличени миньори, първенюта, натрупали богатство с кръвта и пота на другите. Фошар са били в бизнеса с оръжия векове преди тях. Какво знаете за нашия род, мистер Остин? Звезда на трапчеви фехре. Бел. Прев. Най-вече, че сте безкрайно потайни. Мадам Фошар се засмя. Когато се занимаваш с оръжие, потайн не е мръсна дума. Макар че аз предпочитам да използвам дискретен. Тя наклони замислено глава, после се надигна от стола. Последвайте ме, ако обичате. Ще ви покажа нещо, което ще ви разкрие повече неща за Фошар, отколкото хиляди думи. Тя ги поведе по коридора, докато стигнаха до няколко високи сводести врати с емблеми на триглавия орел от черна стомана. Това е оръжейната на замъка, каза тя, като престъпиха прага. Сърцето и душата на империята Фошар. Озоваха се в огромна зала с високи стени и вълнообразен таван. Приличаше на катедрала. Стояха в началото на дълъг кораб с колони и напречен неф, зад който се намираше алтарът. В нишите вместо статуи на светци бяха изложени оръжия, явно подредени според епохата си. На второ ниво, ограждащо залата, се виждаха още оръжия. Точно пред тях, уловени в крачка, също като живи стояха четири рицари с огромните си коне, в пълни доспехи и насочени напред пики, готови да се отбраняват срещу врага. Скай оглеждаше всичко това с професионално набито око. Дъхът спира от такава мащабна и разнообразна колекция. Мадам Фошар застана до рицарите. Това е била тежката артилерия на онова време. Представете си бедния пешак, въоръжен само с една пика, който вижда как тези мъже летят срещу него в пълен галоп. Тази мисъл я накара да се усмихне. Форма да бъл звезда, съгласи се Скай, но не непобедими пред развитието на оръжията. Стрелите на големия лък са можели да пронижат някои брони от далечно разстояние. Алебардата е можела да я пробие, а двуръчният меч да разсече рицар, ако бъде свален от коня. И всичките им доспехи биха били безполезни срещу огнестрелно оръжие. Звезда впечатляващи фехре. Бел. Прев. Напипахте сърцевината на семейния ни успех. Всяко ново оръжие рано или късно може да бъде победено с още по-ново. Мадмоазел звучи така, сякаш знае за какво говори, каза мадам Фошар, повдигайки изящните си вежди. Хобито на брат ми са древните оръжия. Нямаше как да не науча това онова от него. Добре сте се научила. Всеки предмет в тази зала е изработен от семейство Фошар. Какво ще кажете за нашето майсторство? Скай разгледа най-близката ниша и поклати глава. Тези шлемове са примитивни, но изключително добре изработени. Може би са над повече от 2000-летия. Браво! Произведени са в предримски времена. Не знаех, че родът ви е толкова древен, отбеляза Остин. Няма да се изненадам, ако някой открие пещерна рисунка, изобразяваща как някой Фошар прави връх за копия от кремък за клиент от неолита. Този замък е значителен скок във времето и географията от неолитната пещера. Изминали сме дълъг път от скромното си начало. Предците ни са били оръжейни майстори в Кипър, средиземноморското кръстовище на търговията. Кръстоносците, достигнали острова, се възхищавали на работата ни. Обичай било богатите благородници да имат лични оръжейници. Дедите ни се преместили във Франция и създали няколко занаятчийски гилдии. Семействата се женели и създавали съюзи помежду си. Оттам ли идва триглавият орел в герба ви? Много сте наблюдателен, мусю Остин. Да, но с времето другите фамилии постепенно отпаднали и Фошар поели бизнеса в свои ръце. Управлявали множество специализирани магазини и имали агенти в цяла Европа. Търсенето никога не намалявало, от 30-годишната война до Наполеон. Френско-пруската война се оказала рентабилна и подготвила сцената за Първата световна война.
което ни отвежда до вашия прачичо. Тя кимна. Войната изглеждала неизбежна и Жул ставал все по-мрачен. Но до тогава ние сме се били превърнали в оръжен картел, наречен Ланзвезда. Жул се опитал да накара семейството да се откаже от надпреварата, но било твърде късно. Както Ленин е казал, Европа била като буре с барут. Звезда копия Фехре. Бел. Прев. На което му е трябвала само искрата от убийството на австрийския ерцхерцог Фердинанд. Франц Фердинанд е бил прост хулиган, махнатия с ръка, смъртта му е била повече оправдание, отколкото искра. Международните оръжейни индустрии имали взаимни споразумения и патенти. Всеки изстрелян куршум или взривена бомба значили печалба за собствениците и акционерите. Круп правили пари от смъртта на германските войници, Ланс – от гибелта на френските. Жул знаел, че така ще стане, и фактът, че в крайна сметка той е отговорен за това, го побъркал. Поредната жертва на войната. Прачичо ми бил идеалист. Страстта му го довела до преждевременна и безсмислена смърт. Тъжното е, че от нея нямало повече полза, отколкото от смъртта на кой да е войник в окопите. Само няколко десетилетия по-късно политиците ни въвлякоха в следващата световна война. Заводите на Фошар бяха сринати от бомбардировките, работниците ни – убити. Бързо се съвзехме и наваксахме загубите по времето на студената война. Но светът се промени. На мен още ми се струва доста опасно място, рече Остин. Да, оръжията са по-смъртоносни от всякога, но конфликтите са по-регионални и краткотрайни. Правителствата, включително вашето, изместиха големите търговци на оръжие. Откакто наследих ръководството на Ланс, спряхме заводите и в момента сме на практика холдингова компания, подизпълнител за стоки и услуги. Предвид страха от агресията на някои държави и тероризма, бизнесът ни е стабилен. Удивителна история, каза Остин, благодаря ви, че я споделихте с нас. Да се върнем към настоящето, кимна тя. Мистер Остин, какви са възможностите за изваждане на самолета, който сте открили в езерото? Ще бъде трудно, но не и невъзможно за компетентен екип. Мога да ви препоръчам някои имена, ако желаете. Ще ви бъда задължена. Бихме искали да си върнем всички неща, които по право ни принадлежат. Възнамерявате ли да се връщате в Париж днес? Така сме планирали. Добре, ще ви изпратя. Мадам Фошар ги поведе по друг коридор, по стените на който висяха стотици портрети. Тя се спря пред този на мъж с дългокожено пълто. Ето това е моят прачичо Жул Фошар, каза тя. Мъжът на картината имаше орлов нос и мустаци. Стоеше пред самолет, подобен на този, който Остин беше видял в музея. Носеше същия шлем, който Скай беше дала на приятеля си Дарне. Скай тихо възкликна. Беше едва чуто, но мадам Фошар се вгледа втренчено в нея и попита. Има ли проблем, мадмоазел? Не, прокашля се тя. Възхитих се на шлема. И той ли е в колекцията ви? Расин продължаваше да я гледа изпитателно. Не, не е. Остин се опита да смени посоката на разговора. Не си приличате много. Расин се усмихна. Семейство Фошар са с остри черти. Ние приличаме на дядо ми, който не е бил Фошар по кръв. Оженил се за жена от семейството и приел фамилията. Било е уговорен брак, целящ да укрепи съюза между двете фамилии. По това време Фошар няма ли мъжки наследник, затова са се здобили с такъв. Интересно семейство, отбеляза Скай. И половината не знаете. Расин Фошар погледна отново към Скай, замисли се и се усмихна. Хрумна ми чудесна идея. Защо не останете за вечеря? Така или иначе съм поканила неколци на гости. Организирали сме малък маскен бал, също като в добрите стари времена. Чака ни дълъг път до Париж, а и не си носим костюми, опита се да отклони поканата Остин. Можете да пренощувате тук. За костюмите не се безпокойте, винаги имаме няколко резервни. Ще ви изберем нещо подходящо. Ще тръгнете утре рано сутринта. Не приемам не за отговор. Много сте мила, мадам Фошар, но не бихме искали да се натрапваме, каза Скай. Изобщо не се натрапвате. Сега, ако ме извините, ще поговоря с сина си за организацията до вечера. Можете спокойно да се разходите по първия етаж на замъка. На горните етажи живеем. Без да каже и дума повече, мадам Фошар бързо се отдалечи по коридора, оставяйки ги в компанията на предците си. За какво беше това? Попита Остин, когато тя се скри зад ъгъла. Скай плесна с ръце и ги потри.
Планът ми проработи. Нарочно заговорих за оръжията, за да привлека вниманието й. А като захапа кукичката, я издърпах. Кърт, нали сам каза, че семейство Фошар е ключът към загадката на ледника и нападението в магазина на Дарне? Не можем да си тръгнем с празни ръце. Какъв е проблемът? Че може би си в опасност. Това е проблемът. Ти зяпна пред портрета на Жул. Мадам Фошар знае, че си виждала шлема. Това не влизаше в плана. Наистина се слисах, като го видях да носи шлема, който изнесох от ледника. Виж, аз съм готова да рискувам. Освен това маскенбал звучи забавно. Тя няма да посмее да направи нищо, докато наоколо има гости. Изглежда толкова мила, изобщо не е ламята, която очаквах. Остин не беше убеден. Мадам Фошар наистина изглеждаше очарователна жена, но той подозираше, че всичко това е театър. Беше забелязал облака, който премина през лицето й, когато Скай видя портрета. Не археоложката, а мадам Фошар пусна кукичката и ги издърпа с въдицата. В главата му мигаха предупредителни лампички, но той се насили да се усмихне. Не искаше да тревожи Скай. Да се огледаме, предложи той. Отне им близо час да обходят първия етаж. Сградата се простираше на няколко акра, но видяха предимно коридорите. Всички врати бяха заключени. Докато вървяха из този лабиринт, Остин се опитваше да запомни разположението. Накрая стигнаха до вестибюла пред входната врата. Безпокойството му нарастваше. Странно, каза той. Дом като този изисква голяма поддръжка, а аз не видях никого, с изключение на двамата фошари прислужника, който ни донесе водата. Да, наистина, съгласи се Скай. Тя натисна дръжката на входната врата и се усмихна. Виж, страхливко. Можем да си тръгнем, когато поискаме. Излязоха на терасата и тръгнаха към портата. Подвижният мост си беше още на мястото, но желязната решетка на портата беше спусната. Остин се подпря на железните прътове и погледна навън. Няма да е скоро, каза той с мрачна усмивка. Ролс-Ройсът беше изчезнал от алеята. 13. Алвин се вдигна като чайка върху вълна, а после полетя надолу. Свободното падане приключи с силен удар на метал в метал, от който всичко се разтреса и тримата души в него излетяха от местата си. Пол се опита да избегне сблъсъка с Гаме и слабичката Санди, но двуметровото му тяло не беше пригодено за акробатични изпълнения и той се размаза в херметичната преграда. Когато звездите пред очите му най-после изчезнаха, той видя лицето на Гамей, надвесено над него. Изглеждаше притеснена. Добре ли си? Попита тя с угрижен глас. Той кимна. Надигна се и внимателно попипа главата си с пръсти. Болеше го, но нямаше кръв. Какво стана? Попита Санди. Не знам. Ще погледна. Мъчейки се да потисне лошото предчувствие, Пол изпълзя до илюминатора. За миг се почуди дали не халюцинира заради удара по главата. Срещу себе си видя намръщено мъжко лице. И мъжът го видя. Почука на акрилното прозорче с дръжката на пистолета си и вдигна палец нагоре. Смисълът беше ясен. Отворете люка. Гамей беше притиснала лице в другия илюминатор. Тук има един голям грозник, каза тя, и носи пистолет. От тази страна също, отвърна Пол. Искат да излезем. Какво ще правим? Попита Санди. Някой започна да тропа силно по корпуса. Посрещаните ни губят търпение, рече Гамей. Виждам, каза Пол, и ако не измислим как да превърнем Алвин в бойна подводница, ще трябва да правим, каквото кажат. Той се протегна и отвори люка. Вътре нахлу топъл влажен въздух и в кръглия отвор се появи същото лице, което видя през люка. Мъжът му махна с ръка и се отдръпна. Траут провря глава и рамене в отвора и видя, че батискафът е обграден от шестима въоръжени мъже. Той бавно излезе върху корпуса. Санди го последва и кръвта се дръпна от лицето й, когато видя непознатите. Замръзна на място, ногама й чакаше да излезе и Пол и помогна да седне до него. Алвин се намираше в ярко осветено помещение, голямо колкото паркинг за три коли. Във въздуха се носеше силна миризма на море. От корпуса се стичаше вода и капеше в малки лаквички на пода. Някъде в далечината се чуваше приглушено бръмчене на мотори. Пол предположи, че се намират в трюма на огромна подводница. В единия край на помещението стените се извиваха и образуваха нещо като голяма механична уста. Подводницата явно беше погълнала батискафа като скарида. Един от мъжете натисна ключ на стената и от другата страна срещу устата се отвори врата. Той им посочи натам с цевта.
Пленниците минаха през вратата и се озоваха в по-малка зала, която приличаше на фабрика за роботи. На стената висяха поне дозина лунни скафандри, чието дебели ръце завършваха с механични щипки. От работата си в Намтпол знаеше, че това са батискафи с човешка форма, предназначени за продължителни гмуркания на голяма дълбочина. Вратата се затвори и пленниците тръгнаха по коридора, като преди зад тях вървяха по трима въоръжени мъже. По силните им водолазни костюми нямаше никакви отличителни знаци. Бяха мускулести, сурови на вид, късо подстригани и се движеха с увереността на добре обучени войници. Изглеждаха към 30-40 годишни, прекалено възрастни за новобранци. Нямаше как да отгатнат националната им принадлежност, защото мълчаха и комуникираха единствено с жестове. Пол предположи, че са наемници, може би някакъв специален военен отряд. Пресякоха множество коридори. Накрая въведоха пленниците в една кабина и вратата зад гърба им се затвори. В малкото помещение имаше две койки, стол, празен шкаф и чешма. Уютно, рече Гамей, оглеждайки тясната кабина. Това сигурно е трета класа, пошегува се Пол. Главата му беше замаяна и той се подпря на стената. Забелязал угриженото лице на жена си, побърза да каже, добре съм. Само трябва да поседна. Трябва ти и малко първа помощ, възрази тя. Пол приседна на края на койката, а тя намокри една кърпа с студена вода от чешмата и я сложи на слепоочието му, за да намали отока. Двете с Санди се редуваха да мокрят студения компрес. Накрая отокът спадна. Пол внимателно намести папионката, която се беше изкривила, и среса косата си с пръсти. По-добре ли си? Попита Гамей. Освежен, Пол се ухили и отговори. Винаги си твърдяла, че някой ден ще си разбие главата. Санди се разсмя въпреки тревогата си. Как успявате да запазите спокойствие? Възхити се тя. Невъзмутимостта на Пол беше въпрос не толкова на смела поза, колкото на прагматизъм и вяра в собствените способности. Като член на специалния отряд на НАМП той беше свикнал с опасностите. Академичната му външност и поведение прикриваха твърдост на характера, наследена от дедите му. Прадядо му бил член на морската спасителна служба, където девизът бил «Задължително е да излезеш, не е задължително да се върнеш». Дядо му и баща му, които се препитаваха с риболов, го бяха възпитали да уважава морето и му бяха показали всичко, което знаеха за него, а той се беше научил да разчита на собствените си сили и съобразителност. С слабата си спортна фигура и грациозни движения, лъскавата тъмно-червена коса и сияйна усмивка, хората понякога взимаха Гамей за фотомодел или актриса. Малцина биха повярвали, че като малка била същинска мъжкарана, израснала в Уисконсин. Макар надарена с всички възможни женски качества, тя не беше цвете в саксия. Рудиган, помощник директорът на НАМПТ, беше прозрял интелекта и беше предложил да я вземат в НАМПТ заедно с съпруга й. Адмирал Сандекър веднага се съгласи. От тогава насам Гамей неведнъж бе доказвала ума и хладнокръвната си находчивост в множество мисии на специалния отряд. Спокойствието няма нищо общо, каза тя, просто сме практични. Харесвани или не, сме затворени тук за известно време. Нека използваме дедуктивното си мислене, за да разберем какво се случва. Учените не бива да си правят заключения, докато не са готови да ги подкрепят с факти, рече Санди. А ние не разполагаме с фактите. Добре си усвоила научния метод, отбеляза Пол. Както е казал Бен Джонсън, нищо не може да съсредоточи мислите по-добре от перспективата за бесило. След като не разполагаме с всички факти, можем да използваме научни разсъждения, за да разберем това, което искаме. Освен това просто нямаме друг избор. Първо, със сигурност знаем, че сме отвлечени и че ни държат в плен в голяма, странна подводница. Възможно ли е именно тя да е оставила следите в изгубения град? Предположи Санди. Е, нямаме факти, с които да подкрепим теорията, усмихна се Пол, но не е изключено подводницата да може да пълзи по морското дъно. НАМПТ направиха нещо подобно преди години. Добре, а какво прави тук? Кои са тези хора? И какво искат от нас? Имам чувството, че скоро ще получим отговор на тези въпроси, каза Гамей. Говориш повече като източен гуру, отколкото като учен, вметна Санди. Гамей сложи пръст на устните си и посочи към вратата. Дръжката се завъртя, тя се отвори и в кабината влезе мъж. Беше толкова висок, че трябваше да се наведе, за да мине под рамката.
Беше облечен в същия гащеризон като останалите, само че зелен. Той затвори тихо вратата след себе си и погледна пленниците. «Успокойте се», каза той, «аз съм от добрите». «Нека позная, обади се Пол, вие сте капитан Немо, а ние се намираме на борда на Наутилус». Мъжът премигна изненадано. Беше очаквал да ги намери сковани от страх. «Не, всъщност се казва Манган Маклин», отвърна той с лек шотландски акцент. «Доктор Маклин, аз съм химик. Но за подводницата сте прав. Точно толкова невероятно е, колкото тази на капитан Немо. А ние все пак сме герои от роман на Жюл Верн. Не се сдържа и Гамей». Маклин въздъхна тежко. «Деда беше толкова просто. Не искам да ви тревожа излишно», каза той с тих и сериозен глас, «но животът ви може би зависи от разговора ни през следващите няколко минути. Моля ви, кажете ми имената си и какво работите. Умолявам ви да бъдете честни. На този съд няма излишни каюти». Двамата Траут схванаха посланието. Нямаше място за пленници. Пол погледна Маклин в добронамерените сини очи и реши да му се довери. «Аз се казвам Пол Траут. Това е съпругата ми Гамей. И двамата работим в НАМПТ. Това е Санди Джексън, пилотът на Алвин. С каква наука се занимавате?» «Аз с океанска геология, а Гамей и Санди са морски биолози». Маклин се усмихна с облегчение. «Слава Богу», измърмори той, «има надежда». «Може би и вие ще ми отговорите на един въпрос», каза Пол. «Защо ни отвлякохте?» Маклин горчиво се засмя. «Аз нямам нищо общо с това. И аз съм тук по своя воля, колкото и вие». «Не разбирам», каза Санди. «Сега не мога да ви обясня. Ще ви кажа само, че имаме късмет, задето могат да използват професионалните ни умения. Ще ви държат живи до тогава, докато имат нужда от вас, също като мен». «Кои са те?» попита Пол. Маклин прекара дългите си пръсти през прошарената си коса. «За вас ще бъде по-опасно, ако знаете. Който и да сте, моля ви, предайте на хората, които ни отвлякоха и отнеха батискафа ни, че екипът ни на повърхността ще започне да ни търси в мига, в който установят, че сме изчезнали, настоя Гамей. Казаха ми, че това няма да бъде проблем и аз нямам причина да не им вярвам». «Какво значи това?» настръхна Пол. «Не знам. Но знам, че тези хора са безскрупулни в преследването на целите си». «А какви са целите им?» попита Гамей. Сините очи сякаш хлътнаха. «Има въпроси, които не е мъдро да ми задавате, нито аз да ви отговарям». Той се надигна от стола си. «Трябва да докладвам за резултатите от разпита». Той посочи малката лампичка и докосна устните си, явно предупреждавайки ги за скрит микрофон. «След малко ще ви донеса храна и напитки. Съветвам ви да си починете». «Вярвате ли му?» попита Санди, когато отново останаха сами. «Историята му изглежда достатъчно откачена, за да е вярна», отговори Гамей. «А имате ли идеи какво да правим?» Пол се излегна на койката и се опита да се протегне, макар че дългите му крака стърчаха от края на матрака. Той посочи светлинката и каза: «Стига някоя от вас да не държи на тази койка, възнамерявам да послушам съвета на Маклин и да си почина». Маклин се върна след половин час с сандвичи с сирене, термос горещо кафе и три чаши. И с усмивка на лице, което беше по-важното. «Поздравления», каза той, докато им раздаваше сандвичите. «Официално сте включени в проекта». Гамей разви сандвича си и отхапа. «А какво по-точно представлява той?» «Не мога да ви кажа всичко. Достатъчно е да знаете, че сте част от научен екип. Всеки от вас ще научи толкова, колкото е необходимо, за да върши работата си. Разрешиха ми да ви разведа наоколо, за да се подготвите за предстоящите си задачи. Бавачката ни чака». Той почука на вратата. Навъсеният пазач, който отвори, се дръпна настрани, за да ги пропусне да излязат. Маклин ги поведе из лабиринта от коридори, следвани изкъсо от пазача. Стигнаха до голяма зала, чието стени бяха покрити с монитори и светещи електронни прибори. Пазачът застана така, че да може да ги наблюдава, но без да се меси по какъвто и да било начин. «Това е контролната зала», обясни Маклин. Пол се огледа. «Къде са хората?» «Подводницата е почти изцяло автоматизирана. Има малоброен екипаж, охрана и водолази. Видях скафандрите отвън». «Много сте наблюдателен», кимна Маклин. «Ако погледнете на този монитор, ще видите водолазите ни по време на работа.
видяха колона, типична за изгубения град. В долната част на екрана нещо се раздвижи. Водолаз, екипиран в голям скафандър, се издигаше по край колоната, движен от вграден мотор. Следваха го още трима водолази, стиснали дебелите гумени маркучи с механичните манипулатори, които им служеха за ръце. Гротескните фигури се движеха беззвучно, докато стигнаха до горния край на екрана. Спряха се под зъбестия връх, напомняйки на пчелици, събиращи нектар. «Какво правят?» попита Пол. «Аз знам, обади се Санди. Събират биоорганизми от колониите, които живеят по край пукнатините. Права сте. Отстраняват цели колонии, допълни Маклиин. Живият материал и течността, в която живее, се пренася по маркучите до специални резервуари. Искате да кажете, че това е научна експедиция?» Изненада се Гамей. «Не точно. Гледайте. Двама от водолазите се бяха отделили от другите и се приближаваха към върха на друга колона. Тези, които останаха, започнаха да разрушават колоната с триони. Унищожават ги!» възкликна Санди. «Това е престъпление!» Маклиин погледна към пазача да види дали е забелязал избухването й. Онзи обаче се облягаше на стената с отекчено, разсеяно изражение. Маклиин махна с ръка, за да привлече вниманието му, и посочи към една врата. Пазачът се прозина и кимна в знак на съгласие. Маклиин ги поведе натам. Озоваха се в стая, пълна с големи кръгли пластмасови съдове. «Тук можем да говорим», каза тихо той. «Това са контейнерите, в които се съхранява биологичният материал. Имат огромен капацитет. Не се сдържа Гамей. Трудно е да се поддържат организмите живи, далеч от естествената им среда. Затова взимат и част от колоните. Докато се върнем на сушата, съвсем малка част от събрания материал ще остане използваем. Суша ли казахте?» «Да, събраните организми се обработват в лаборатория на един остров. Периодично пътуваме до там, за да разтоварим резервуарите. Не съм сигурен къде се намира острова». Маклиин забеляза, че пазачът ги гледа. «Съжалявам. Бавачката излезе от летаргията си. Ще трябва да продължим разговора друг път. Бързо ми кажете за острова. Това може да е единственият ни шанс за бягство». «За бягство ли? Никакъв шанс?» «Винаги има шанс. Как изглежда този остров?» Маклиин видя, че пазачът се приближава, и сниши глас, от което думите му прозвучаха още по-злокобно. «По-зле от всичко, родено от въображението на Данте. Остин обходи с поглед стръмните стени и здравите бойници, обграждащи замъка в Ошар, и изпита огромно уважение към майсторите, които бяха редили тежките блокове. Възхищението му обаче не трая дълго, защото ясно осъзна, че ефективната конструкция, предназначена да държи на трапниците на разстояние, също толкова добре пречи и на тези вътре да излязат. «Е, какво мислиш?» попита Скай. «Така щеше да изглежда Алкатрас, ако се намираше на сушата. Какво ще правим?» Той я улови под ръка. «Ще продължим разходката си. 14. При условие, че металната решетка затваряше портата, а и колата им няма, Остин и Скай нямаха много възможности за избор. Те продължиха да се разхождат в двора на замъка като туристи на почивка. От време на време спираха да си побъбрят, после продължаваха. Искаха с небрежното си поведение да заблудят всеки, който евентуално ги наблюдава. Коралово-сините очи на Остин обаче внимателно търсеха слаби места в укреплението. Мозъкът му запаметяваше всеки дребен детайл. Когато завършиха обиколката и се върнаха там, откъдето тръгнаха, той вече можеше да начертае точен план на целия комплекс. Скай спря пред решетката от ковано желязо, препречваща тясното стълбище към бойниците, и я разтърси. «Ще ни трябват криле, за да прехвъркнем над тези стени», отбеляза тя. «Оставих моите на химическо», пошегува се Остин. «Ще трябва да измислим нещо друго. Да влезем вътре и да се огледаме». Емил Фошар ги посрещна на терасата. Усмихна се широко и каза: «Насладихте ли се на обиколката?» «Вече никой не строи така», отвърна Остин. «Между другото, забелязахме, че колата ни я няма». «А, да, преместихме я, за да освободим място за гостите, които очакваме. Ключовете бяха на таблото. Ще ви я върнем, когато си тръгвате. Надявам се, че не възразявате». «Не, разбира се», ухили се Остин, «благодаря, че ми спестихте маневрите». «Чудесно! Да влезем вътре.
Гостите ще дойдат всеки момент. Емил ги въведе в замъка и след като се качиха по широкото стълбище до верандата на втория етаж, им показа две съседни стаи за гости. Тази на Остин всъщност се оказа малък апартамент с спалня, баня и дневна в бароков стил, с тежък плюш и позлатени елементи, които напомняха на викториански бардак. На леглото, покрито с балдахин, лежеше костюмът му. Почти му беше по мярка, опъваше му само в раменете. Остин се преоблече и хвърли един поглед в голямото огледало. После почука на вратата, свързваща апартамента му с този на Скай. Тя открехна и надникна. Като видя Остин в костюма на шут с бели и черни квадрати и шапка с звънче, тя избухна в смях. Мадам Фошар има по-силно чувство за хумор, отколкото очаквах. Едно време учителите все ми се караха, че се държа като шут. Я да те видим тебе. Скай влезе в стаята и се завъртя бавно като манекенка на сцена. Беше облечена в тясно черно трико, което подчертаваше всички извивки на тялото й. На ръцете и краката си имаше пухкави пантофи и ръкавици, а на главата – лента с две заострени ушички. «Какво мислиш?» – попита тя, като направи още един пирует. Остин я гледаше с нездържана мъжка възхита. «Иде ми да измяуча». На вратата леко се почука. Беше прислужникът Марсел. Той изгледа Скай като лъв, зърнал при мъмлива плячка, после дребните му очички се преместиха към Остин и устните му се разтегнаха в презрителна усмивка. «Гостите пристигат», съобщи той с глас, напомнящ на изсипващ се от лопата чакъл. «Мадам Фошар помоли да ви заведа в оръжейната, където ще бъдат поднесени коктейлите и вечерята». Гангстерският му тон рязко контрастираше с официалния му вид на економ. Остин и елегантната му спътничка сложиха черните маски на лицата си и последваха широкоплещестия прислужник по стълбите към първия етаж. Отдалече чуха гласове и смях, идващи от оръжейната зала. Около две дозини мъже и жени, облечени в фантастични костюми, се разхождаха около бара, поставен пред витрината с боздугани. Прислужници, които приличаха на клонинги на Марсел, си проправяха път през тълпата с подноси с хайвер и шампанско. Струнен квартет в костюми на мишки свиреше тиха музика. Остин взе две чаши от преминаващия сервитьор и подаде едната на Скай. След това двамата си намериха удобно място под пиките на рицарите, където можеха да си пият шампанското и да наблюдават гостите. Разпределението между мъже и жени изглеждаше сравнително равномерно, макар да беше трудно да се определи заради костюмите. Остин тъкмо се опитваше да отгадне темата на карнавала, когато към тях се приближи голяма черна птица, носеща се като кораб в морето. Поклащайки се на жълтите си крака, птицата се наведе напред, застрашително доближи черния си клюн към окото на Остин, след което пропя с британски акцент и завелени думи. Веднъж, сред нощ, в час нещастен. Как беше нататък? Нищо не е потрудно за разбиране от аристократичен британец, фиркан до козирката, помисли си Остин, а на глас довърши стиха. Аз, уморен, безучастен. Птицата плесна с криле и грабна чаша шампанско. Когато понечи да отпие, клюнът му попречи и той го вдигна на челото си. Червендалестото, развеселено лице отдолу напомни на Остин за Джон Бул, смешният англичанин от комиксите. Винаги е удоволствие да срещнеш начетен джентълмен, рече птицата. Остин представи Скай и себе си. Птицата протегна облечената си в крило ръка. Тази вечер съм нивга вече, но когато не се разхождам като мрачната птица на По, се подвизавам под името Кавендиш. Лорд Кавендиш, което иде да покаже колко изпаднала е някога гордата ни нация, щом стар пияница като мен носи рицарско звание. Сега ще прощавате, но чашата ми е празна. Нивга вече. Той се оригна шумно и се заклатушка в търсене на нова чаша шампанско. Едгар Алън По, разбира се. Това е темата на карнавала. Кавендиш беше един добре подпинал гарван. Скай беше черният котарак. Самият Остин, шутът от бъчвата Самон Тилядо. Остин огледа останалите гости. Видя жена, маскирана като труп с мръсни окървавени одежди, падението на дома на Ашър. Друга пък носеше пелерина с миниатюрни звънчета, звънчета и камбани. На бара се беше подпрял орангутен с чаша мартини в ръка, убийствата на улица Морг. Орангутенът разговаряше с огромен бръмбър с череп на черупката, златният бръмбър. Явно мадам Фошар имаше не само чувство за хумор, но и влечение към гротеската. Музиката спря и залата замлъкна. На вратата се появи фигура.
Кавендиш, който тъкмо се връщаше с нова чаша в ръка, измърмори мили Боже. И се мушна сред останалите, сякаш търсеше закрила от тълпата. Всички очи се впериха в високата жена, която изглеждаше като току-що излязла от гроба. Дългият и плащ и изпитото и мъртвешко лице бяха опръскани с кръв. Устните й бяха съсухрени, а очите, хлътнали в дълбоките си гнезда. Когато тя влезе, в стаята се чу сподавено ахване. Жената се спря и погледна гостите в очите. След това тръгна през залата, сякаш се носеше на въздушна възглавница. Спря пред огромния абаносов часовник и плесна с ръце. Добре дошли при маската на алената смърт, прозвуча ясният глас на Расин Фошар. Моля ви, продължете веселбата си, приятели. И помнете, животът е мимолетен, когато по земята броди алената смърт, добави тя мелодраматично. Сбръчканите устни се разтегнаха в отвратителна усмивка. През тълпата премина вълна от нервен смях и квартетът отново засвири. Прислужниците, застинали на място, продължиха да обикалят с подносите. Остин очакваше мадам Фошар да поздрави гостите си, но за негова изненада тя се приближи към него и махна противната си маска, за да разкрие изящните си черти. Изглеждате много красив в клини с шапка с звънчета, мосю Остин, каза тя с прелъстителна нотка в гласа. Благодаря ви, мадам Фошар. Аз пък никога не съм срещал по-очарователна чума. Мадам Фошар наклони кокетно глава. Умеете да ласкаете, каза тя, после се обърна към Скай. А вие сте една прекрасна черна котка, мадмоазел Буше. Мерси, мадам Фошар, отговори Скай с тънка усмивка. Ще се опитам да не изям струнния квартет, колкото и да обичам мишките. Мадам Фошар се взря в нея с завистта на остаряваща красавица към млада жена. Всъщност са плъхове. Ще ми се да можех да ви предложа по-богат избор на костюми. Но вие не възразявате да поиграете глупака, нали, мистер Остин? Ни най-малко. Някога шутовете са съветвали кралете. По-добре да играеш глупак, отколкото да си такъв. Мадам Фошар се засмя весело и погледна към вратата. Добре, виждам, че и принц Просперо пристигна. Към тях се приближаваше мъж с клин и туника от лилаво кадифе, поръбено с злато, и маска на лицето. Той свали кадифената си шапка с театрален жест и се поклони на мадам Фошар. Прекрасна поява, майко. Гостите ни бяха истински ужасени. Така и трябва. Ще им обърна внимание след разговора си с мистер Остин. Емил отново се поклони, този път на Скай, и се отдалечи. Имате интересни приятели, отбеляза Остин, обхождайки с очи тълпата. Ваши съседи ли са? Напротив. Това са остатъците от големите оръжейни фамилии по света. В тази зала е представено огромно богатство, изградено върху основите на смъртта и разрушението. Предците им са майсторели върхове на копия и стрели, убили стотици хиляди хора, изработили са оръдията, опустошили Европа през миналия век, произвели са бомбите, сравнили цели градове с земята. Трябва да се чувствате поласкани, че се намирате в такава височайша компания. Надявам се, няма да се обидите, ако кажа, че не съм впечатлен. Мадам Фошар отговори с остър смях. Не ви виня. Тези самонадеяни приказливи глупаци са декадентски евробоклуци, живеещи от състоянията, натрупани с пота на дедите им. В момента някога гордите им компании и картели не са нищо повече от безлични корпорации, търгувани на Нью-Йоркската борса. Ами лорд Кавендиш? Попита Остин. Той е по-жалък и от другите, защото има име, но не и богатство. Семейството му някога държало тайната на закалената стомана, преди Фошар да я откраднат. Ами Фошар, имунизирани ли сте срещу декадентство? Никой не е имунизиран, дори нашето семейство. Затова ще управлявам корпорация Ланс, докато съм жива. Никой не е вечен, отбеляза Скай. Какво казахте? Рязко се обърна мадам Фошар и я стрелна с очи, блестящи като нажежени въглени. Скай направи нехайна забележка и изобщо не бе готова за острата й реакция. Исках да кажа, че всички сме смъртни. Пламъчето в очите на Расин трепна и угасна. Така е, но някои са по-смъртни от други. Семейство Фошар ще просперира през бъдните десетилетия и векове. Помнете думите ми, а сега ме извинете, трябва да се погрижа за гостите си. Вечерята скоро ще бъде сервирана. Тя сложи отново грозната си маска и се плъзна към сина си. Скай беше разтърсена. За какво беше всичко това? Мадам Фошар е докачлива от възрастта. Не я обвинявам.
Някога сигурно е била красавица. Щеше да ми хване окото. Ако си падаш по трупове, отвърна Скай, като тръсна глава. Остин се ухили. Я, котката имала ногти. При това много остри и с радост бих издрала твоята приятелка. Не знам защо беше толкова притеснен. Аз лично съм отекчена до смърт. Остин забеляза, че са се появили нови прислужници. В залата безшумно се бяха вмъкнали дозина сурови на вид мъже и заемаха позиции до всички врати, през които можеше да се влезе или излезе. Само почакай, рече той, имам чувството, че партито още не е започнало. Кавендиш беше много пиян. Премести клюна на главата си, за да осигури безпрепятствен достъп на чашата до устата си. Наливаше се с вино по време на цялата вечеря в средновековен стил, изобилстваща от екзотични дивечовиястия, от чучулига до глиган. Остин хапваше по-малко и от време на време отпиваше по глътка от любезност. Посъветвай Скай да прави същото. Ако инстинктите не го лъжеха, щяха да имат нужда от бистри глави. Щом отнесоха празните чинии от десерта, Кавендиш се изправи, олюлявайки се, и почука с лъжичка по чашата си. Всички погледи се обърнаха към него. Той вдигна чашата си. Бих искал да вдигна тост за домакина и домакинята. Гостите с готовност вдигнаха чаши. Насърчен от отклика, Кавендиш се усмихна. Както много от вас знаят, семействата Фошар и Кавендиш са свързани от векове. Всички сме наясно как Фошар. Хехме, заеха технологията на Кавендиш за каляване на стоманата, осигурявайки собствения си възход, докато моят род залязва. На война като на война, обади се орангутанът от убийствата на улица Морг. Ще пия за това, отвърна Кавендиш и отпи от чашата си. За съжаление или за щастие, предвид традицията Фошар да умират от нелепи инциденти, никога не сме се женили помежду си. На любов като на война, пошегува се жената с звънчетата. Гостите шумно приветстваха думите и с пиянско одобрение. Кавендиш изчака смехът да отихне и каза. Съмнявам се, че думата любов някога е била изричена в този дом. Всеки може да обича. Но колко семейства могат да се похвалят, че лично са поставили начало на Велика война, за да сложат край на всички войни? Възцари се тягостно мълчание. Гостите поглеждаха крадешком към мадам Фошар, която седеше начело на масата семи от дясната си страна. Восъчната усмивка на лицето й, която бе надянала от началото на това слово, не помръдна, но очите й излъчваха същия пламък, както когато Скай й напомни, че никой не живее вечно. Мусю Кавендиш е много любезен, но той преувеличава влиянието на семейство Фошар, заяви тя хладно. За Първата световната война имаше много причини. Включително алчността, глупостта и арогантността. Всички семейства, събрани тук, дадоха своя принос за разпалването на войната, благодарение на която натрупахме състояния. Кавендиш не се предаваше. Приемете заслужената чест, скъпа ми Расин. Вярно, че ние, хората на оръжието, притежавахме вестниците и подкупвахме политиците, но именно Фошар със своята безкрайна мъдрост платиха за убийството на ерцхерцог Франц Фердинанд, за да се разгори кървавият конфликт. Всички сме чували слуховете, че Жул Фошар е напуснал глутницата, с което си е осигурил и напускането на този свят. Мусю Кавендиш. Предупредително изръмжа мадам Фошар, но Кавендиш беше набрал скорост и нищо не можеше да го спре. Това, което мнозина обаче не знаят, продължи той, е, че Фошар са подкупили един австрийски капрал чрез политическото му издигане и са насърчили членове на японската имперска армия да нападнат Съединените щати. Той замълча, за да отпие от чашата си. Само че това се оказа лъжица не за вашата уста и нещата излязоха от контрол, робските ви заводи бяха направени на прах. Но както някой каза преди малко, на война като на война. Залата се скова от непоносимо напрежение. Мадам Фошар свали маската си. Омразата, изписана на лицето й, беше по-страшна и от алената смърт. Остин не се съмняваше, че ако беше способна на телекинеза, оръжията щяха да отскочат от стените и да направят Кавендиш на парчета. Един от гостите наруши мълчанието. Кавендиш, вече казахте достатъчно. Седнете си. За първи път англичанинът забеляза как го гледа мадам Фошар. Осъзна, че е стигнал твърде далеч. Глупавата му усмивка изчезна от лицето и той повехна като цвете под кварцова лампа. Седнал мислен и доста изтрезнял. Мадам Фошар се изправи като кобра и вдигна чаша. Благодаря.
Сега аз ще предложа тост за великия, някогашен народ Кавендиш. Червендалестото лице на англичанина побеля. Той измърмори някаква благодарност и каза. Трябва да ме извините. Не се чувствам добре. Лошо храносмилане, предполагам. След което стана, отправи се към изхода и изчезна през вратата. Мадам Фошар погледна сина си. Моля те, погрижи се за госта ни. Не бихме искали да падне в рова с вода. Спокойният и глас като че ли разсея напрежението и разговорите се подновиха, сякаш последните няколко минути изобщо не съществуваха. Остин обаче не беше толкова оптимистично настроен. Докато гледаше Кавендиш да излиза от стаята, си помисли, че англичанинът току-що си подписа смъртната присъда. Какво става? Попита Скай. Фошар не обичат някой да излага мръсните им ризи на показ, особено в присъствието на непознати. Остин видя как мадам Фошар се наведе и прошепна нещо на сина си. Емил се усмихна и стана от масата. Взе Марсел и двамата заедно напуснаха оръжейната. 10 минути по-късно, тъкмо когато поднасяха брендито, той се върна сам, без Марсел. Погледна право към Остин и Скай и прошепна нещо в ухото на майка си. Мадам Фошар кимна с безизразно лице. Беше незначителен жест, но Остин схвана смисъла му. Двамата с Скай бяха добавени в списъка на смъртниците заедно с Кавендиш. Няколко минути по-късно Марсел се върна от мисията си. Емил го видя, изправи се и плесна с ръце. Дами и господа, гости на маската на алената смърт, принц Просперо е подготвил незабравимо развлечение, което да увенчае тази вечерното празненство. Той даде сигнал на прислужника, който запали от мангала един факел и му го подаде. Емил извади тържествено голям ключ от гънките на туниката си и тръгна през залата, прекосявайки трансепта към задната част на оръжейната. Там той се спря и пъхна ключа в ниска дървена вратичка, резбована с черепи и кости. Когато я отвори, факелът припламна и запръщя от хладния плесенясъл въздух, който лъхна през вратата. Последвайте ме, ако смеете, каза Емил с самодоволно и зло изражение, след което се шмугна през вратата. Гостите с лекомислен смях взеха чашите си с вино и тръгнаха след Емил като децата от Хамелин след вълшебния свирач. Остин хвана ръката на Скай и не й позволи да ги последва. Преструвай се на пияна, каза той. Иска ми се наистина да бях, отговори тя. Меде, змеицата идва. Мадам Фошар се приближи грациозно и каза. Време е червената смърт да си тръгне, мосю Остин. Съжалявам, че не успяхме да се опознаем по-добре. Аз също. Тостът на господин Кавендиш беше много интересен, каза той, заваляйки думите. Големите фамилии често са прицел на злостни клюки. Тя се обърна към Скай. Маскарадът е към своя край. Мисля, че вие държите една реликва, която принадлежи на семейството ми. За какво говорите? Не си играйте с мен. Знам, че шлемът е у вас. Значи вие сте изпратила онзи ужасен човек. Себастиан. Не, той е кученцето на сина ми. Ако това ще ви утеши, той ще бъде елиминиран заради провала си. Няма значение, ние ще ви убедим да кажете къде се намира нашата собственост. Що се отнася до вас, мосю Остин, трябва да се сбогуваме. До нови срещи. Отговори той, олюлявайки се. Тя го погледна почти стъга. Да. До нови срещи. Придружена от ентуража си от прислужници, мадам Фошар се насочи към изхода. Марсел стоеше наблизо. Той се приближи към Остин и Скай и изкриви уста в типичната усмивка на гангстер от филм. Мосю Емил ще бъде съкрушен, ако пропуснете развлечението, което ви е подготвил. За нищо на света. Отвърна Остин, като продължаваше нарочно да заваля думите. Марсел запали още един факел и показа с жест вратата. Остин и Скай настигнаха шумната тълпа от гости. Марсел вървеше най-отзад, за да е сигурен, че никой няма да се отклони. Процесията слезе по късо каменно стълбище до коридор, широк около 2 метра. Навлизайки в недрата на замъка, смехът на гостите започна да стихва. Веселото им настроение и разговорите замряха окончателно, когато се озоваха в тунел, където стените на нивото на очите бяха опасани с каменни лавици, отрупани с човешки кости. Емил спря пред една от тях, взе един череп от рафта и го вдигна над главата си. Черепът сякаш се смееше, развеселен от оригиналните им костюми. Добре дошли в катакомбите на замъка Фошар. Обяви Емил с бодър тон, сякаш е екскурзовод в Дисни Уърлд. Запознайте се с един от предците ми. Не му се сърдете, че е малко резервиран.
Не му се случва често да посреща гости. Той подхвърли черепа обратно на мястото му, където той предизвика малка лавина от лакътни кости, ребра и ключици. После продължи напред, подканяйки гостите си да побързат, за да не пропуснат шоуто. Тунелът се отвори в поредица от големи помещения с железни решетки, тъмници и стаи за изтезания, както обясни Емил. Във всяка от тях имаше запалени мангали, чиято светлина се процеждаше през разноцветни паравани от рисувано стъкло. Странната цветна светлина осветяваше восъчните лица на фигури, които изглеждаха толкова живи, че никой не би се изненадал, ако помръднат. В една от стаите голяма маймуна натъпкваше жена в комин. В друга мъж се изравяше от гроба. Явно във всяка стая беше разиграна сцена от разказ на По. Емил се обърна към Остин. Светлината от факела придаваше на разядените му черти сатанински оттенък, който напълно подхождаше на околния мизансцен. Е, мусю Остин, какво мислите за малкото ми шоу до тук? Не съм се забавлявал толкова, откакто бях в музея на Мадам Тюсо. Ласкаете ме. Браво! Най-хубавото те първа предстои. Емил продължи напред. Стигна до една зала, която светеше в червено и всички наоколо заприличаха на жертви на алената смърт. В пода имаше кръгъл кладенец. Над дървената плоча се поклащаше остро като бръснач махало. Върху нея имаше вързана голяма черна птица, напълзяна от плъхове. Това беше сцена от кладенецът и махалото, където испанската инквизиция изтезава жертвата. Само че в този случай жертвата беше Кавендиш. Ще забележите някои разлики в тази сцена, каза Емил. Плъховете в тъмницата са истински. Жертвата – също. Като същински джентълмен, мистър Кавендиш бе така мил да се съгласи да участва в нашето малко забавление. Докато гостите любезно ръкопляскаха, насърчавани от Емил, англичанинът се бореше с всички сили с ремъците. Махалото продължи да се спуска, докато стигна на сантиметри от повдигащите му се гърди. Той ще бъде убит. Изпищя една жена. Накълцан на парчета, потвърди Емил с неуместна радост. После започна да шепне. Лорд Кавендиш е актьор по душа. Не се безпокойте, приятели. Острието е направено от дърво. Не бихме искали нещо да се случи на нашия гост. Но ако това ви притеснява... Той щракна с пръсти и махалото се забави и спря. Кавендиш потръпна и замря. Емил поведе гостите си към последната тъмница. В нея нямаше сцена, но въпреки това помещението изглеждаше най-зловещо от всички. Стените бяха облицовани в черно кадифе, което попиваше всяка светлина, процедила се през мътния черен параван. Атмосферата беше извънмерно потискаща. Всички въздъхнаха с облегчение, когато Емил ги покани да продължат по коридора. Но когато дойде ред на Остин и Скай, той препречи пътя им. Остин се олюля като пиян и размаха шапката си. След теб, Гастон. Емил беше зарязал ролята си на Просперо. Гласът му бе делови и твърд като стомана. Докато Марсел изведе гостите ни от катакомбите, аз имам нещо специално за вас и младата ви дама, каза той, вдигайки една от гънките на черното кадифе на стената. Зад завесата се откри цепнатина в камъните, широка около 60 см. Остин премигна. Какво става? Това част от шоуто ли е? Да, част от шоуто е, отвърна Емил с хладна усмивка и извади пистолет. Остин погледна оръжието и се засмя. На това му се казва шоу, рече той, подрънквайки с звънчетата на главата си. Остин пристъпи през отвора, последван от Скай и Емил. Слязоха по две стълбища. Температурата падна и въздухът замириса на блато. По стените лъщеше вода и капеше по главите им. Продължиха да слизат надолу, докато Емил най-сетне им нареди да спрат пред една ниша около 1,50 м широка и 1,20 м дълбока. Мушна факелът в един свещник и дръпна парчето плат от една купчина с тухли. До тухлите имаше мистрия и кофа с хорусан. От една ниша извади тъмнозелена бутилка вино, покрита с прах и паяжини. Беше запушена с коркова тапа, която Емил извади с зъби и подаде шишето на Остин. Пийте, мусю Остин. Остин гледаше бутилката. Може би трябва да го оставим да подиша. Имало е няколко века да диша, рече Фошари посочи с пистолета си. Пийте. Остин се ухили глупаво, като че ли си мислеше, че оръжието е играчка. Допря гърлото на шишето до устните си. Виното покапа по брадичката му и той го изтри с ръка. Предложи бутилката на Фошар, но онзи отказа. Не, благодаря, предпочитам да остана в съзнание. А?
Прекалено много неприятности ни докарахте, каза Емил. Майка ми поръча да се отърва от вас по най-уместния начин, за който се сетя. Добрият син винаги слуша майка си. Себастиан, поздрави ударение отново ми избуше. От сянката се появи фигура и факелът освети бледите черти на мъжа, когато Остин беше кръстил бледия. Дясната му ръка висеше с превръзка за шията. Познавате се с Себастиан, каза Емил. Той има подарък за вас, мадмоазел. Себастиан хвърли стрела от арбалет в краката на Скай. Това е ваше. Какво става? Попита Остин. Във виното имаше паралитично вещество, обясни Емил. След секунди няма да можете да се движите, но всичките ви сетива ще продължат да функционират отлично и вие добре ще знаете какво се случва с вас. Той извади чифт белезници изпод пелерината и ги разклати пред лицето на Остин. А може би, ако кажете, в името на Божията милост, Монтрезор, ще ви пусна. Копел е такова. Отвърна Остин. Той се подпря с ръка на стената, усетил как силата напуска краката му, но очите му не изпускаха стрелата от арбалет на 2 метра от него. Скаяхна от ужас при появата на Себастиан, но като видя какво става с Остин, тя се хвърли напред и стисна фашар за ръката, с която държеше пистолета. Себастиан е заобиколи отзад и уви здравата си ръка около шията й. Въпреки че другата му ръка беше неизползваема, силата му беше забележителна и Скай започна да се задушава. Изведнъж Остин се изправи. Хвана бутилката за гърлото и я стовари върху главата на Себастиан. Бутилката се счупи, пръскайки навсякъде стъкла и вино. Себастиан пусна Скай, която падна на пода, постоя прав няколко секунди с слисан поглед и се стовари на земята като отсечена секвоя. Емил се дръпна, за да избегне падащото тяло, и насочи дулото на пистолета към Остин. Кърт хвърли една тухла и го уцели в гърдите. Опита се да хване оръжието, но фашар успя да стреля. Изстрелът беше на посоки и куршумът уцели стената на сантиметри от главата на Остин. По бузата му се посипаха парченца от стената, а очите му закратко ослепяха от близкото присветване на дулото. Остин се препъна в тухлите и падна на колене. Фашар пъргаво се дръпна. Много жалко, че няма да преживеете бавната смърт, която ви бях предвидил, каза Емил. Но като без друго сте на колене, защо не помолите за живота си? Не мисля да го правя. Отвърна Остин. Пръстите му се свиха около тънка дървена пръчка. Той вдигна стрелата и я заби в стъпалото на Емил. Острият и връх лесно проби по златената пантовка. Емил нададе силен вик, който отекна в подземието, и пусна пистолета. Остин вече беше на крака. Прицели се в челюстта на Емил и с цялата си сила и тежест стовари върху нея кроше, което едва не отдели главата на фашар от раменете му. Пистолетът издрънча на пода и Емил се сгърчи до другарчето си. Остин помогна на Скай да се изправи. Тя държеше гърлото си с ръка и с мъка си поемаше въздух. Той се увери, че Скай все пак може да диша, а после се наведе над мъжа с брашненото лице. Май Себастиан допусна виното да го замае, а? Емил каза, че във виното има отрова. Как? Оставих го да се стече по брадичката ми. Толкова старо вино сигурно има вкус на оцет. Остин хвана Емил за глезените и го издърпа в нивата. После закопча едната гривна на белезниците за китката на фошар, а другата – за един пръстен в стената. Накрая свали шутовската си шапка и я нахлузи на фошар, като не пропусна да каже «В името на Божията милост, Монтрезор». Взе факела от стената и поведе Скай през тунела. Въпреки че се правеше на пиян, беше успял да запомни всяка педя от пътя, по който дойдоха. Не след дълго стигнаха до тъмниците и видяха тялото на Кавендиш. Щом ги усетиха, плъховете се разбягаха. Пухкавото лице на англичанина беше замръзнало с отворена от ужас уста. Остин сложи пръсти на шията му, но не усети пулс. Мъртъв е. Не разбирам. Няма кръв. Остин прекара пръст по ръба на махалото, което едва докосваше перата по гърдите на Кавендиш. Този път фошар за разнообразие не е излъгал. Острието наистина е дървено. Само че е пропуснал да посвети Кавендиш в шегата си. Мисля, че нашият приятел е умрял от страх. Хайде, вече не можем да му помогнем. Продължиха по коридора и стигнаха стръмно и тясно вито стълбище. С изкачването въздухът ставаше все по-свеж. Озоваха се пред врата, която ги отведе на двора, и следвайки смеха, заобиколиха замъка. Гостите излизаха през портата с решетката. С бавна и олюляваща се походка, като на пияни, Остин и Скай настигнаха другите.
Сляха се стълпата и минаха през портата и каменния мост. На кръглата алея отпред бяха наредени колите в очакване на гостите, които сърдечно се сбогуваха и си пожелаваха приятна вечер. Скоро всички си заминаха и останаха само Остин и Скай. Приближи още една кола. Беше Ролс-Ройсът на Дарне. Шофьорът явно бе сметнал, че колата е на някой от гостите. Остин отвори задната врата на Скай. Чу някой да крещи на френски, обърна се и видя Марсел да тича по моста. Един от прислужниците, който стоеше наблизо, чу нареждането на Марсел и застана между Остин и колата. Охранителят тък му посягаше под смокинга си, когато Остин го обезвреди с силен удар в диафрагмата и изкрещя на Скай да се качва в колата. Той изтича от другата страна, отвори с замах вратата, изхвърли шофьора навън, удари го с лакът през устата и седна зад вулана. Включи на скорост и натисна гъста. Ролс-Ройсът потегли, хвърляйки камъчета зад себе си, и поднесе, докато профучаваха по край фонтана. Остин забеляза движение от лявата страна. Някой тичаше към колата. Завъртя рязко вулана в обратната посока. Пред фаровете изскочи още един охранител. В ръцете си държеше пистолет. Остин се сниши зад таблото и натисна гъста до дупка. Мъжът се преметна през капака и се удари в предното стъкло, след което се изтъркали настрани. Стъклото се напука. След това се струши прозорецът от към пътническото място. Остин видя проблясване надолу пред себе си и чу особен звук, сякаш някой удряше с пневматичен чук по хромираната решетка. Завъртя вулана, усети удар с още едно тяло и врътна в обратна посока. В лицето му блесна силна светлина. Не виждаше нищо през напуканото стъкло. Натисна отново гъста, мислейки си, че се е насочил към портата, но този път ориентацията му изневери. Колата се удари в ръба на рова, подскочи във въздуха и падна във водата. Въздушната възглавница се отвори и докато Остин се опитваше да се пребори с нея, усети как през прозореца се стича вода. По покрива на потъващия автомобил се сипеха куршуми, но водата ги забавяше. Остин се сви зад таблото и напълни дробовете си с въздух. След секунда колата потъна под вода. Ролс-Ройсът заби дългата си муцуна във водата като аварирала подводница и след броени секунди затъна в тинята и утайките, трупани с векове. Остин пропълзя пипнешком на задната седалка, протегнал ръце като антенки на рак. Пръстите му напипаха мека плът. Скай го хвана за китките и го издърпа до тънкия слой въздух. Той чуваше ускореното й дишане. Остин изплю тинестата вода от устата си. Чуваш ли ме? Нечленоразделният отговор май беше да. Водата стигаше до брадичката му. Той протегна шия, за да държи устата и носа си над водата и бързо изстреля инструкциите си. Без паника. Стой до мен. Стисвай ръката ми, когато имаш нужда от въздух. Разбрали? Още едно нечленоразделно гъргорене. Сега си поеми три пъти дълбоко въздух и задръж. Дишайки в унисон, те напълниха дробовете си до край, точно когато въздушният джоб изчезна и те се оказаха изцяло под вода. Остин дръпна Скай към вратата, свали прозореца, измъкна се през него и я изтегли след себе си. По повърхността на водата блестяха фенерчета. Двамата щяха да са мъртви в мига, в който подадат глави. Той я хвана здраво и заплува надалеч от колата. Изминаха едва няколко метра, когато Скай стисна ръката му. Остин също я стисна в отговор и продължи да плува. Скай отново размърда пръсти. Беше останала съвсем без въздух. Остин се насочи нагоре към едно тъмно петно. Извади глава над водата, колкото да се подават само едно ухо и око. Марсел и хората му стреляха срещу мехурчетата въздух, които излизаха от потъналия автомобил. Той дръпна Скай на повърхността и тя си пое въздух със свирещ звук като повредена помпа. Остин ни даде секунда да напълни дробовете си и отново я натисна под водата. Плувайки и излизайки само за глътка въздух, те успяха да се отдалечат от преследвачите си, но Марсел започна да разширява периметъра на търсене. Светлините от фенерите обхождаха целия ров. Остин плуваше близо до стената на замъка. Лявата му ръка беше протегната, за да се ориентира по хлъзгавите камъни. Заобиколиха една от кулите и се скриха в сянката на голям камък. Колко остава? Попита Скай, едва произнасяйки думите, но с здравословен гняв в гласа. Още едно гмуркане. Трябва да се измъкнем от рова. Скай изруга на френски. Гмурнаха се отново, преплуваха до отсрещната страна и се подадоха на повърхността точно под гъстелака на брега. Остин пусна китката на Скай и се хвана с две ръце за клоните.
Забивайки стъпала в процепите между камъните по стената на рова, той се заизтегля нагоре като скален катерач под таван. Издърпа се по корем през ръба и подаде ръка на Скай. В мига, в който и тя се озова горе, изведнъж множество фенери осветиха хръсталака. Двамата бързо се изтърколиха към сенките, но беше късно. Чуха се викове и стъпки. Хората на Марсел се приближаваха и от двете страни, но не стреляха от страх да не се оцелят един друг. Единственият път за бягство беше гората, обграждаща замъка. Остин се втурна към една просека между дърветата, която се очертаваше на фона на синьо-черното нощно небе. В тъмнината проблясваше бледа чакълеста пътечка. Мокрите дрехи и умората не им позволяваха да поставят олимпийски рекорди, но отчаянието даваше крила на нозете им. Хората на Марсел се разкрещяха, като видяха плячката пред очите си. Пътеката стигна до кръстопът. Накъде? Попита Скай. Нямаха много избор. И от двете страни чуваха приближаващи се стъпки. Напред. Викна Остин. Той прекоси кръстопътя, следван от Скай. Докато тичаха, той се оглеждаше за пролука, но дърветата все повече се сгъстяваха, хръсталаци и тръни препречваха пътя им. После гората изведнъж свърши и пътеката продължи между стени от жив плет, високи около 3 метра. Стигнаха до разклон. Остин направи няколко крачки по едната пътека, после се върна и тръгна по другата. И двете бяха обградени от жив плет, непроходим също като стена. Уф! Изповтя той. Мисля, че това е лабиринт. Скай се огледа. О, мерде! Звезда, какво ще правим сега? Звезда, по дяволите! Фехре! Бел! Прев! Тъй като нямаме лабораторен плъх, който да ни води, предлагам да продължим да вървим, докато не намерим изход. Избраха лявата пътечка и продължиха по край извита стена от плет. Пътечката направи рязък завой и отново се разклони. Този лабиринт няма да е лесен, помисли Остин. Беше нахвърлен свободно, с кръгове и завърнтулки, вместо с прави ъгли. Заобикаляха остри ъгли, само за да открият, че се движат общо взето в кръг. Хората на Марсел също бяха в лабиринта. Остин и Скай два пъти спираха и затаяваха дъх, докато гласовете от другата страна на плета заглъхнат. Намираха се на няколко крачки от тях и само гъстите листа ги деляха от преследвачите. Остин знаеше, че Марсел ще повика подкрепление и че е въпрос на време да ги хванат. Историята нямаше да има щастлив край, ако не успеят да излязат от лабиринта. Ако беше на мястото на Марсел, щеше да заварди всички изходи. По дяволите! Остин удари крака си в нещо твърдо. Коленичи изля яда си в тихи ругатни. Гневът му обаче отстъпи място на тиха радост, когато откри, че предметът, който е сритал, всъщност е дървена стълба, забравена от някой градинар. Вдигна стълбата, подпря я на плета и се изкачи до плоската му повърхност. Запълзя по корем, а острите клончета го пробождаха като пирони през шутовския костюм. Важното обаче беше, че плетът издържа тежестта му. Виждаха се движещи се светлини на различни места в лабиринта. Една група приближаваше по пътеката към Скай. Той я повика тихо и каза да се качи по стълбата. После издърпа стълбата и легнаха върху нея. Само след секунда чуха ботуши по чакъла, тежко дишане и шепот. Остин изчака преследвачите да се отдалечат, после прехвърли стълбата като мост до съседната стена от плет. Пропълзя по стълбата и я задържа, за да мине и Скай. Повториха упражнението още веднъж. Така можеха да излязат от лабиринта. Работеха като екип, местеха импровизирания си мост, пълзяха по него, оглеждаха се за преследвачи и отново го преместваха. Клоните деряха дланите и коленете им, но те не обръщаха внимание на болката. Остин виждаше черната линия на дърветата в мрака. Оставаха им само две стени от жив плет, когато чуха рева на хеликоптер от към замъка. Машината летеше на стотина метра височина и приближаваше към лабиринта. Два прожектора осветяваха земята под него. Остин бързо премести стълбата върху следващия плет, но в бързината прецени зле разстоянието. Когато запълзя по нея, тя се изплъзна и той падна на пътеката. Скочи на крака и се покатери обратно при Скай. Отново намести стълбата, този път по-внимателно. Премина по нея и Скай побърза да го последва. Грешката им струваше ценно време. Хеликоптерът закръжа над лабиринта, а ярките му светлини превръщаха нощта в ден. Остин се прехвърли върху последния плет и се обърна да помогне на Скай. Кракът ти се подхлъзна на едно от стъпалата и той се протегна да я издърпа.
Хеликоптерът приближаваше. Щом Скай се озова до Остин, той спусна стълбата от външната страна на последния плед. Тя слезе бързо по нея. Ловкостта и отчасти може би се дължеше на желанието да избегне краката на Остин, готови всеки момент да я настъпят по ръцете. Когато и двамата бяха на земята, Остин свали стълбата и я бутна под плета. Двамата с Скай се проснаха по очи до нея. В този момент хеликоптерът изрева над главите им. Усетиха течението, когато машината направи остър завой и се върна над плетеницата от стени. След минута се отдалечи и започна да обикаля над гората. За миг прожекторите на хеликоптера осветиха пролука в гората. Остин помогна на Скай да се изправи и двамата се втурнаха по чакълестата пътека, заобикаляща живия плед. Продължиха по тревистата просека в гората, без да знаят къде отиват, но благодарни, че са се измъкнали от лабиринта. След няколко минути излязоха на открито. Намираха се на някаква поляна, но вниманието на Остин беше привлечено от призрачен силует на сграда в края на гората. «Какво е това?» прошепна Скай. «В гората всяко пристанище е спасение», отвърна Остин. Каза и да стои на място и се втурна през поляната, огряна от сребристите лъчи на луната. Остин успя да стигне до отсрещния край на поляната и тръгна по край сградата. Откри незаключена врата и се вмъкна вътре. Усети миризма на масло и бензин. В един гараж не може да няма кола или камион. Напипа ключа на лампата и след секунда разбра, че не е в гараж, а в малък хангар. Вътре имаше ярко-червен биплан с сърцевидна опашка с черна емблема на триглав орел. Остин прокара пръсти по платнения фюзелаж, възхитен от безупречната реставрация на самолета. От долната страна на двете крила имаше продълговати метални резервуари, от външната страна на които бяха нарисувани черепи и кости, отрова. Надникна в двойната кабина. Пред седалката в задната кабина се виждаха един лост и педал, с който се управлява вертикалният стабилизатор. Явно това беше мястото на пилота, който с движението на лоста напред и назад контролира елеваторът, а настрани – елероните в края на крилата, за да завие самолетът. Системата беше примитивна, но в същото време удивително проста, позволяваща управление само с една ръка. В кабината имаше множество прибори, които едва ли са били налични в оригиналния модел, съвременна радиостанция, модерен компас и навигационна система GPS. Двете кабини бяха свързани с слушалки. Остин огледа набързо хангара. По стените висяха инструменти и резервни части. Надникна в склада, който беше пълен с пластмасови контейнери, маркирани с черепи и кости. Надписите сочеха, че в тях се съдържат пестициди. Остин грабна фенер от една кука на стената, изключи осветлението и се приближи до вратата. Всичко беше тихо. Присветна три пъти с фенера и видя как една сянка се стрелна от гората и безшумно прекоси поляната до хангара. Огледа се, за да се увери, че никой не я е забелязал, дръпна я вътре в хангара и затвори вратата. «Защо се забави толкова?» Попита Скай леко ядосано. «Притесних се, като видях първо да светваш лампите, а после да ги гасиш». Остин нямаше нищо против обвинителния той на Скай, приемаше го като знак, че естествената и енергичност се завръща. Целуна я по бузата. «Извинявай. Имаше опашка на рецепцията». Тя премигна, взирайки се в тъмнината. «Какво е това?» Остин включи фенера и освети фюзелажа от дървеното витло до герба на опашката. Пред себе си виждаш въздушното въоръжение на семейство Фошар. Явно го използват за пръскане на лозята. Красив е. Не само. Това е нашият билет за бягство. Можеш ли да летиш с такова нещо? Предполагам. Предполагаш. Тя поклати глава. Някога летя ли си с подобен самолет? Десетки пъти. Остин забеляза скептичния и поглед и се поправи. Добре де, веднъж, на един панаир. Панаир, повтори тя следен тон. Голям панаир. Виж сега, самолетите, които съм управлявал, може да са имали малко по-сложни системи, но принципът е един и същ. Надявам се да пилотираш по-добре, отколкото шофираш. Не беше моя идея да плуваме посред нощ. Ако си спомняш, бях разсеян от хрътките на Фошар. Тя го щипна по бузата. Как бих могла да забравя, скъпа? Е, какво чакаме? Кажи какво да правя. Остин ни показа няколко ключа на стената с надписи на френски. Първо ми кажи какво пише тук. Тя му ги преведе.
После я заведе до предната част на самолета, сложи ръцете й върху витлото и каза да завърти перките и бързо да отскочи назад. Самият той се качи в пилотската кабина, провери бързо уредите и даде знак с вдигнати палци. Скай стисна перките с две ръце, завъртя ги и отскочи назад, точно според инструкциите. Моторът се закашля, но не успя да запали. Остин нагласи леко гъста и каза да опита пак. На лицето й се изписа мрачна решителност, когато вложи цялата си сила в завъртането. Този път двигателят запали и ревът му изпълни хангара. Скай се втурна през мъглата от изгорели газове и натисна ключовете на стената, за да отвори вратата на хангара и да включи осветлението на пистата. После се качи в кабината. Още не беше успяла да закопчае колана, когато самолетът излезе от хангара. Остин не губеше време. Максимално бързо ускори. Наду двигателя и самолетът започна да набира скорост между двойните линии от светлини на пистата. Стараеше се да пипа леко лостовете, но от неопитната му ръка самолетът поднесе и се забави. Знаеше, че ако скоро не достигне скорост за излитане, ще се разбие в дърветата. Наложи си да се успокои и да остави лостовете сами да насочват ръцете и краката му. Самолетът се изправи и започна отново да набира скорост. Остин леко дръпна елеватора. Колелата се отлепиха от земята и самолетът започна да се издига, но все още беше опасно ниско и близо до дърветата. Искаше да се вдигне само с още няколко педи. Сърцатият биплан явно чу молитвите му, защото набра още височина и едва закачи върховете на дърветата с колелата си. Крилете се разлюляха, но бързо си възвърнаха равновесието. Докато самолетът продължаваше да се издига, Остин се огледа наоколо. Пейзажът тънеше в мрак, с изключение на замъка в Ошар и зловещите му коли, които бяха облети в светлина. Опита се да начертае мислена карта, разчитайки на спомените си от пътуването с колата. Видя кръглата площадка с странния фонтан и алеята, водеща през дългия тунел от дървета. Зави, за да последва пътя през лозята на изток. Летеше на височина около 300 метра. Бореше се с лекия вятър, който не позволяваше на самолета да надвиши скорост от 120 км в час. Доволен, че е поел курс към цивилизацията, той взе микрофона, свързан с кабината на Скай. Съжалявам за излитането, опита се той да надвика рева на двигателя, надявам се да не съм те разтресал прекалено. Всичко е наред, само да успея да си върна зъбите в устата. Радвам се да го чуя. Внимавай с зъбите, ще ти трябват за вечерята. Идея къде отиваме? Летим горе-долу в посоката, от която дойдохме. Оглеждай се за светлини. Ще се опитам да кацна на пътя до някой град. Надявам се, че по това време да няма много движение. Отпусни се и се наслаждавай на полета. Остин насочи вниманието си към безопасното приземяване. Въпреки кавалерското си отношение, беше наясно с рисковете, които го очакваха. Летеше практически насляпо над непознат терен, с антикварен самолет, без никакъв опит, с изключение на онзи панаир. Същевременно се наслаждаваше на простата надеждност на старата машина. Това си беше истински полет. Нямаше покрив на кабината, която да го дели от хладния вятър. Седеше буквално върху двигателя и шумът го оглушаваше. Изпита още по-голямо уважение към мъжете, летели с тези самолети в бой. Много му се искаше да изтръгне още няколко възела от биплана, който едва пълзеше в нощното небе. Окуражи се, като видя блещукащи светлинки в далечината. Наближаваха края на огромните владения на Фошар. Самодоволството му изгасна, като чу Скай да крещи в слушалките. В същия момент забеляза някакво движение с периферното си зрение и се обърна наляво. Хеликоптерът, който ги беше преследвал над лабиринта, като по магия се беше материализирал на няма и 100 метра от тях. Кабината беше осветена, а на пътническото място седеше един от охранителите на Фошар с автомат в скута. Въпреки че самолетът бе лесна мишена, той не направи опит да стреля. След секунда по радиото се чу познат глас, Емил Фошар. Добър вечер, мистер Остин. Много се радвам да ви видя отново. Каква приятна изненада, Емил. Но не забелязвам да сте в хеликоптера. Защото съм в контролната зала на замъка. Аз обаче ви виждам много ясно с камерата на хеликоптера. Остин се обърна към камерата, закачена под хеликоптера, и помаха с ръка за поздрав. Мислех, че още сте в тъмницата с останалите плъхове. Емил не обърна внимание на хапливата забележка. Харесва ли ви моят Фокер Авиатик, мистер Остин?
Бих предпочел F6 с ракети въздух-въздух, но и с това ще се задоволя. Много мило от ваша страна, че ми го заехте. Няма за какво. Фошар са извънредно щедри към гостите си. А сега ще ви помоля да обърнете или ще бъдете застрелен. Мъжът в хеликоптера се размърда и насочи своя АК-47 към кабината на самолета. Очевидно сте ни проследили. Защо не ни застреляхте по-рано? Не ми се ще да повредя самолета. Ах, тези момчета с техните играчки. Моля. Остин остави самолета на дрифт за няколко метра. Хеликоптерът рязко зави, за да избегне сблъсъка. Съжалявам, извини се, Остин, не съм свикнал с този самолет. Детинските ти маневри до никъде няма да те отведат. Мина на ти, Фошар. Добре познавам способностите на моя авиатик. Много неприятно ще ми бъде да го изгубя, но съм готов да го преживея. Само гледай. Емил явно беше дал заповед на пилота си, защото хеликоптерът се вдигна високо над авиатика, спусна ските си на няколко педи над главата на Остин. Бипланът опасно се залюля под въздушното течение. Остин насочи носа на самолета надолу, но хеликоптерът го последва, за да му покаже, че няма къде да избяга. След няколко секунди хеликоптерът се дръпна и отново се озова за допашката му. В слушалките се чу гласът на Емил. Както виждате, мога да ви сваля, когато си пожелая. Ако не обърнете назад, и двамата с приятелката ти ще загинете. Аз може и да не съм ти от полза, но ако тя умре, и тайната на шлема си отива с нея. Ще поема този риск. А дали първо да не питаш майка си? Емил изруга на френски. След секунди хеликоптерът отново се вдигна над самолета. Ските му го притиснаха надолу. Вдигна се леко и отново се спусна. Остин едва удържаше авиатика. Беше неравна над превара. Самолетът от плат и дърво не беше равностоен противник на бързия и маневрен хеликоптер. Емил можеше да го притиска надолу, докато не се разбие или не се разпадне във въздуха. Остин грабна микрофона. Добре, ти печелиш. Какво искаш да направя? Да се върнеш на пистата. И не се опитвай да ми играеш номера. Ще те чакам там. Бас ловя. Помисли си, Остин. Той наклони самолета и го обърна. Скай, която чу целия разговор в слушалките, каза. Кърт, не можем да се върнем. Той ще те убие. Ако не се върнем, ще убие и двама ни. Не искам да го правиш заради мен. Не се притеснявай. Правя го за себе си. По дяволите, Остин. Проклет си като французин. Ще го приема за комплимент. Но те предупреждавам, че не ям охлюви и жабешки бутчета. Добре, предавам се. Но няма да се дам без бой. Нито пък аз. Коланът ти затегнат ли е? Той изключи интеркома и се съсредоточи върху злокобните кули на фамилния замък на човека, който искаше да го убие. Наближиха замъка и Остин видя двете линии от светлини, бележещи пистата пред хангара. Престори се, че захожда към тях, но в последния момент зави в обратна посока и лит направо към най-близката кула. Хеликоптерът не изоставаше. По радиото се чу гласът на Емил, който крещеше на френски. Остин свира мене, изключи радиото и насочи цялото си внимание върху предстоящата задача. Хеликоптерът се дръпна настрани точно в момента, когато изглеждаше, че самолетът ще се разбие в кулата. Само няколко метра пред нея Остин рязко зави и прелетя над замъка диагонално към отсрещната кула. Описа тесен кръг около нея и се върна обратно, изписвайки осмица. Същото направи с следващата кула. Представяше си как ще реагира Емил, но не го интересуваше. Беше готов да се обзаложи, че Фошар няма да се опита да го свали точно над замъка. Знаеше, че не може цяла вечност да описва осмици. Пък и не възнамеряваше. При всеки завой оглеждаше терена от въдрова. Включи отново радиото. По средата на следващата осмица рязко зави, прилетя над кръглата площадка с чудатия фонтан и се насочи към светлините на дългата алея. Хеликоптерът кръжеше високо над него. В момента в който Остин премина над стената, той се спусна след него и зае позиция над авиатика. Остин се сниши докато колелата стигнаха на няколко метра над земята. Пилотът на Фошар можеше веднага да го притисне, но сметна, че Остин се готви да кацне и се отдръпна. Този миг на нерешителност му излезе през носа. Вместо да се приземи, Остин полетя през тунела между дърветата. Хеликоптерът набра височина, закачайки върховете на дърветата с ските си. Пилотът описа кръг. Хвани го! Хвани го! Крещеше Фошар по радиото.
Пилотът се подчини и погна авиатика в тунела като хрътка лисица. Благодарение на по-голямата си скорост, бързо го настигна. Остин чуваше трещенето на ротора, което заглушаваше собствения му двигател. Устните му се разтегнаха в усмивка. Боеше се хеликоптерът да не литне над гората и да го причака в другия край. Явно обидата за майката на Фошар беше постигнала целта си и го бе разярила до безумие. Никой не обича да го наричат мамино синче, особено когато е вярно. Остин летеше на 2 метра над земята. Имаше по няколко метра от двете страни, но все пак беше прекалено тясно и най-малкото отклонение щеше да остави самолета без крила или Остин, без глава. Хеликоптерът го следваше плътно за опашката, но Остин се опита да не мисли за него. Вниманието му беше насочено върху тъмното петно в далечината, което бележеше края на тунела. Някъде около средата той спокойно се пресегна и дръпна лоста на контейнерите с пестициди. Отровата заизлиза на големи струи от двата контейнера. Белият облак покри предното стъкло на хеликоптера и заслепи пилота, после започна да се просмуква през отворените отдушници и превърна кабината му в летяща газова камера. Пилотът изкрещя от болка и вдигна ръце, за да изтрие лютивата течност от очите си. Хеликоптерът се наклони настрани, а перките му започнаха да секат дърветата. Роторът се разпадна, последван от фюзелажа. Горивото се запали и хеликоптерът избухна в огромно оранжево-бяло кълбо. Остин продължи напред и излетя като снаряд от тунела. Щом излезе на открито, дръпна елеватора и самолетът се вдигна нагоре. Докато бавно набираше височина, Остин погледна през рамо. От изхода на тунела бълваха дим и пламъци, а над гората грееше зарево. Той включи интеркома. Излязохме. Опитвах се да се свържа с теб, отговори Скай. Какво стана там? Нищо, малко мерки за контрол над вредителите. В далечината се виждаха светлините на шосетата и градовете. Не след дълго под тях се появиха фарове на автомобили. Остин потърси път, който да е едновременно достатъчно осветен, но и пуст, и кацна малко тромаво, но безаварийно. Изведе самолета от шосето и го остави в края на ливадата. Щом стъпиха на земята, Скай прегърна Остин и впи устните си в неговите в целувка, която далеч не бе само приятелска. След това тръгнаха напред. Въпреки раните и синините, на сърцата им беше леко. Прегърнал Скай, Остин вдъхваше аромата на тревата и сеното наоколо. След около час стигнаха до стара странноприемница. Съдържателят беше полузаспал, но когато Остин и Скай влязоха и попитаха за стая, веднага се разсъни. Зяпна шутовския костюм на Остин, после Скай, която приличаше на сбила се улична котка, след това пак Остин. Американ. Звезда. Звезда американци. Фехре. Бел. Прев. Ой. Звезда, отвърна Остин с уморена усмивка. Звезда да. Фехре. Бел. Прев. Онзи кимна разбиращо с глава и им подаде книгата за регистрация. 15. Траут лежеше на койката с ръце под главата. Изведнъж усети, че тихото ръмжене на двигателите на подводницата се е заменило от едва доловима вибрация. Почувства леко разтърсване, все едно подводницата е спряла. После настъпи тишина. Какво беше това? Обади се Гамей, която дремеше на горната койка. Струва ми се, че акостирахме. Той свали лъгнестото си тяло от койката, стана и притисна ухо до вратата. Не чу нищо и реши, че подводницата е стигнала до целта си. След няколко минути вратата се отвори и въоръжените пазачи им заповядаха да се размърдат. Санди чакаше в коридора, охранявана от други двама. Бяха я преместили в друга каюта и сега за първи път я виждаха след посещението на Маклиин. Пол и намигна успокоително, я тя му отговори с нервна усмивка. Санди се държеше, но Траут не беше изненадан от издръжливостта й. Човек, който редовно пилотира батискаф, може да бъде оплашен, но не и да изгуби ума си. Водени изследвани от пазачи, тримата се изкачиха няколко нива по-нагоре и стигнаха до палубата на подводницата пред командния пункт. Подводницата беше дълга около 120 метра. Беше закотвена в укритие за подводници, напомнящо на пещера с висок сводест таван. В далечния и край се виждаше сложна система от конвейерни ленти и подемници, които изчезваха някъде в стената. Пазачите ги избутаха по тясното мостче. Маклиин чакаше на кея. Добър ден, спътници, поздрави ги той с широка усмивка. Последвайте ме, ако обичате, за да навлезем в следващата фаза от нашето приключение. Маклиин ги поведе към голям товарен асансьор.
Когато вратата се затвори, той погледна часовника си и усмивката му изчезна. «Имате 32 секунди да говорите», каза той. «Трябват ми само две, за да попитам къде сме», отвърна Пол. «Не знам точно, но съдейки по климата и релефа, предполагам, че сме някъде в Северно море или Скандинавия. Може би дори Шотландия». Той отново погледна часовника си. Времето изтече. Вратата на асансьора се отвори и те се озоваха в малка стая. Въоръженият пазач, който ги очакваше, излая нещо по радиостанцията и ги поведе навън към един минибус. Направи им знак да се качат, а самият той седна отзад, за да може да ги държи под око. Преди да спуснат шторите на прозорците, Пол успя да зърне дълго тясно заливче под шосето. След 20-ина минути по черни пътища бусчето спря и пазачът им нареди да слязат. Намираха се в комплекс от сгради, ограден с бодлива тел с електрически трансформатори върху нея. Навсякъде имаше охрана, а комплексът обезпокоително напомняше на концентрационен лагер. Въоръженият мъж им посочи една ниска и широка бетонна сграда, напомняща на склад. За да стигнат до нея, трябваше да преминат през друга бодлива тел. Докато вървяха към входа, от постройката се разнесе неземен крясък, последван от хор от пронизителни писъци и вой. На лицето на Санди се изписа тревога. «Това зоопарк ли е?» попита тя. «Може и така да се каже», отговори Маклин. Мрачната му усмивка не беше особено успокояваща. «Но тук ще видите същества, за чието съществуване лондонският зоопарк дори и не подозира». «Не разбирам», каза Гамей. «Ще разберете». Пол го сграбчи за рукава. «Не си играйте с нас, моля ви. Съжалявам за жалкия опит за хумор. Правил съм това вече много пъти и започвам да обръгвам. Опитайте се да не се плашите твърде много от това, което ще видите. Целта на представлението не е да ви нарани, а само да ви стресне и да ви накара да се подчините». Пол се усмихна вяло. «Нямате представа колко добре се почувствахме, доктор Маклин». Маклин повдигна рунтавите си вежди. «Виждам, че и вие си падате по черния хумор. Какво да правя, нали съм Янки? Дългите зими не предразполагат към слънчева представа за света. Това е добре. Ще ви трябва всяка частица песимизъм, на който сте способни, за да оцелеете в този ад. Добре дошли на странния остров на доктор Моро», каза той, напомняйки им фантастичния разказ за лудия учен, който превръща хората в животни. Пазачът отвори двойната стоманена врата и смъртта, която се разнесе отвътре, задуши всичките им мисли. Но миризмата не беше нищо в сравнение с звуците и картината, която се откри пред очите им в голямата зала. По край стените бяха наредени клетки с човекоподобни зверове, които хапеха и деряха с ногти по решетките. Бяха 25-30 на брой. Стояха на два крака, полуприведени, и носеха мръсни парцали. Дългите им изпластени бели коси и бради криеха лицата им, но все пак си личаха с ухрените избръчкани черти с старчески петна. Надаваха дивашки яростни викове, оголвайки неравните си пожълтели зъби. В кърваво-червените им очи блестяха ужасяващи пламъци. На Санди дойде в повече. Здравият разум я накара да се втурне към вратата, но там я пресрещна висок мъж във военни камуфлажни дрехи. Той я хвана за ръката и я върна в сградата. Мъжът имаше поразително голям нос, заострена брадичка и злобна уста, в която проблясваха златни зъби. На главата си носеше килната черна барета. Появата му оказа странен ефект върху съществата в клетките. Те замлъкнаха и се дръпнаха назад към стената. «Добър ден, доктор Маклин», поздрави мъжът с европейски акцент. После изгледа семейство Траут, като задържа погледа си върху Гамей. «Това ли са новите ни попълнения?» «Те са специалисти в нашата област», отговори Маклин. На вратата се зашумя. «Какъв късмет! Довел сте новите ни гости точно във времето за хранене». В залата влязоха няколко пазачи, бутайки количка, отрупана с капани за плъхове, от тези, които улавят гризачите, без да ги убиват. Мъжете разтовариха капаните, занесоха ги при клетките и освободиха цвърчащите им обитатели. Със светнали като рубини очи белокосите създания се върнаха в предната част на клетките. Явно упражнението им беше познато, защото когато плъховете излязоха от капаните, съществата бяха готови. Нахвърлиха се върху злощастните гризачи мълниеносно като пантери. Със свирепо ръмжене ги разкъсваха, поглъщаха с наслада, все едно са изискани ястия в петзвезден ресторант. Санди отново се втурна към вратата.
Този път мъжът с баретата я пусна да излезе, заливайки се от смях. Гамей се изкушаваше да я последва, но знаеше, че ако мъжът само я докосне, ще му изтръгне ръката. Младата дама явно не оцени нашата система за рециклиране. Контролираме популацията от гризачи и едновременно с това храним любимците си. После се обърна към Маклин. Надявам се, че вече сте разказал на гостите ни за нашето прекрасно местенце. Вие сте значително по-красноречив и убедителен от мен, полковник, отвърна Маклин. Вярно е. Мъжът се обърна към двамата Траут. Аз съм полковник Стрега и ръководя тази лаборатория. Мръсните дяволи, които виждате да си похапват, някога са били хора като вас. Ако вие и двете дами не изпълнявате това, което ви се казва, можем да ви превърнем в техни събратя. Или в поредния им обяд. Зависи от настроението и великодушието ми. Правилата са прости. Ще работите, без да се оплаквате, а в замяна на това ще ви позволим да живеете. Разбрахте ли? Пол правеше всичко възможно да не обръща внимание на шума от дъвчене и оригване, който се носеше от към клетките. Разбирам, полковник, и ще предам посланието ви на приятелката си с слабия стомах. Стрега впери в него вълчите си жълти очи, сякаш се опитваше да запамети лицето му. После даригаме из 14 каратовата си усмивка, тропна стокове, завъртя се и се насочи към вратата. Пазачите ги изведоха от сградата, а двамата и не чакаха втора покана. Стрегатък му се качваше в един мерцедес кабриолет. Санди се беше подпряла на стената и повръщаше. Гамей се приближи и я прегърна. Съжалявам за всичко това, каза Маклин. Стрега настоява да показваме това на новодошлите. Кара ги да се подмокрят от страх. И още как, отвърна Санди, следващия път ще си взема памперс. Маклин въздъхна. Всички имахме тежък ден. Време е да се настаните. Като си вземете душ и се преоблечете, ще се съберем при мен да пинем. Изминаха малко под 1 км с бусчето, преминавайки през още електрифицирани заграждения от модливател, докато стигнаха до голяма сграда с кръгъл покрив, заобиколена от малки постройки с плоски покриви. Това е лабораторията, в която ще работим, поясни Маклин, а после посочи една сграда, отделена от другите. А това е бърлогата на Стерга. Охраната живее точно до него. Малките къщички са за научния екип. Приличат на бункери, но са доста удобни. Въоръжените мъже наредиха на всички да слязат и показаха на семейство Траут и Санди две съседни къщички. Маклин живееше точно до тях. Пол и Гамей влязоха в своята. Една стая с желязно легло, малка масичка, стол и баня. Беше спартанско, но чисто. Свалиха дрехите си и си взеха дълъг горещ душ. Пол се избръсна стъпата еднократна самобръсначка, която му бяха оставили. На леглото ги чакаха два старателно сгънати зелени гъщеризона. Нямаха никакво желание да обличат затворническа униформа, но собствените им дрехи воняха още от преди посещението в зверилника. Ръкавите и крачолите на Пол му бяха малко къси, но дрехата не беше неудобна. Само папионката не й подхождаше, но той така или иначе не я сложи. Що се отнася до Гамей, тя би изглеждала добре и в чувал от зебло. Отидоха да вземат Санди, но я намериха заспала и решиха да не я будят. Маклин ги посрещна в своята къщичка, която беше същата като останалите, само че с добре зареден бар. Настоя да го наричат Мак и наля 3 чаши шотландско уиски. Взе бутилката и тримата излязоха навън. Въздухът беше хладен, но не неприятен. Мисля, че вътре има бръмбари, обясни той. Полковник Стрега е изобретателен човек. Не съм сигурна, че чувството му за хумор ми допада, отвърна Гамей. Други са силните му страни. Международният трибунал с удоволствие би разговарял с него за някои масови гробове в Босна. Как е уискито? Чудесно! Какво повече да искаш от един екзотичен курорт? Когато се почувствам прекалено потиснат, си представям, че съм на почивка на далечен остров, каза Маклин. В курортите, на които аз съм бил, не поднасят обеда в капани за мишки, отбеляза Пол. Настъпи неловко мълчание. Гамей първа го наруши. Какво или кои са били тези кошмарни създания в клетките? Маклин не отговори веднага. Това бяха грешки. Като колега учен ще ни разберете, ако ви помолим да бъдете по-конкретен, каза Пол. Съжалявам, може би трябва да започна от начало. Маклин си наля още уиски, отпи голяма глътка и заговори, загледан някъде в далечината.
Сега ми се струва много отдавна, но всъщност минаха само 3 години, откак бях нает от малка научно-изследователска компания в близост до Париж да работя с ензими, протеините, произвеждани от живите клетки. Интересуваше ни ролята на ензимите в процеса на остаряване. Фирмата имаше ограничени ресурси, затова много се зарадвахме, когато ни погълна голям конгломерат. Кой стоеше зад него? Поинтересува се Пол. Не знаехме и не ни интересуваше. Дори си нямаше име. Получихме сериозни повишения. Обещаха ни повече финансиране и ресурси. Затова и не възразихме, когато ни наложиха нови условия. Какви бяха те? Новото ръководство нареди постоянно да бъдем наблюдавани от охрана. В престилки и костюми, но все пак охрана. Движението ни беше ограничено. Живеехме в общежитие близо до лабораторията. Сутрин и вечер ни извозваха служебни автомобили. Семейните имаха право на посещения от време на време, но всички бяхме изрично предупредени за поверителния характер на работата ни. Дори подписахме договори, с които се съгласявахме да спазваме строгите правила. И въпреки това витаехме в облаците, разбирате ли, ние търсехме философския камък. Мислех, че сте химик, не алхимик, рече Гамей. А доколкото си спомням, философски камък наричали веществото, което уж можело да превръща обикновени метали като олово в сребро или злато. Маклиин кимна. Това е широко разпространена заблуда. Много учени обаче смятали, че камъкът е легендарният еликсир на живота. Смесено с вино, това вълшебно вещество можело да лекува рани, да връща младостта и да удължава живота. Този камък търсехме ние. Иначе казано, безсмъртие, каза Пол. По-лесно би било да превърнеш олово в злато. По устните на Маклиин пробяга усмивка. И аз това си мислех неведнъж по време на опитите. Често размишлявах над невъзможната задача, която си бяхме поставили. Не сте били първите провалили се. О, не, доктор Траут. Не ме разбрахте правилно. Ние не се провалихме. Чакайте малко. Казвате, че еликсирът на живота съществува? Да. Открихме го на дъното на океана в хидротермалните пукнатини на изгубения град. Двамата се втренчиха в Маклиин, чудейки се дали шотландецът окончателно не си е загубил ума. Доста отдавна си връно са в морската тиня, каза Пол след малко, но никога не съм попадал на нещо, дори бегло напомнящо на извора на младостта. Гамей поклати глава. Простете за скептицизма, но като морски биолог съм по-добре запозната с пукнатините от Поли, честно казано, нямам никаква идея за какво говорите. В сините очи на Маклиин проблеснаха весели искри. Знаете повече, отколкото си мислите, девойче. Обяснете ми защо учени от цял свят така се заинтригуваха от микроорганизмите, открити около пукнатините. В това няма нищо чудно, свираме Негамей. Тези бактерии не са като останалите, които сме намирали досега. Те са живи в каменелости. Условията в изгубения град са подобни на тези по време на зараждането на живота на планетата. Ако разберем как еволюира животът около пукнатините, ще научим как може би е започнал той на Земята или дори на други планети. Именно. Работата ми започна с едно елементарно предположение. Ако разполагаш с нещо, което участва в създаването на живота, то сигурно ще може и да удължава живота. Компанията ни имаше достъп до проби, взети при предишни експедиции до изгубения град. Ключът се оказа в ензимите, произвеждани от тези микроорганизми. По какъв начин? Всеки жив организъм на Земята е програмиран за една единствена задача – да възпроизвежда себе си колкото може повече. След като си свърши работата, той става излишен. Всички организми носят в себе си ген, който им повелява да създават поколение. При човешките същества той понякога се активира преждевременно и тогава се наблюдава синдромът на Вернер, при който 8-годишното дете изглежда като 80-годишен човек. Предположихме, че ако този ген може да се активира, той съответно може и да се деактивира, като резултатът ще бъде забавяне на стареенето. Как може да се тества подобно нещо? Попита Пол. Трябва да го давате на участниците в експеримента и да чакате десетки години, за да видите дали ще живеят по-дълго от контролната група. Имате право. Ще има проблеми и с патента. Той може да изтече, преди продуктът да е стигнал до пазара. Но този ензим не само изключва въпросния ген, но и действа като супер антиоксидант, обезоръжаващ свободните радикали. Тоест,
Може не просто да забави химичните процеси на остаряването, но и да върне младостта. Философският камък. Да, ето че вече разбрахте. И действително сте успели да го постигнете. Да, с лабораторни животни. Взехме мишки на преклонна възраст и драстично ги подмладихме. Колко драстично? По човешките стандарти мишките бяха на 90 години, а ние ги подмладихме до 45. Искате да кажете, че сте върнали възрастта им наполовина? Съвсем точно. Мускулен тонус, структура на костите, енергичност, способност за възпроизвеждане. Мишките останаха по-изненадани даже и от нас. Забележително постижение, признагаме и, но човешкото същество е значително по-сложно от мишката. Да, въздъхна Маклин, вече го разбрахме. Гама изхвана неизказаното послание. Експериментирали сте с хора, нали? Не и в първоначалния си екип. Предстояха години на експерименти, преди да преминем към хора. И щяхме да го направим при най-строги регламентирани условия. Той преглътна питието си, сякаш да отмие неприятните спомени. Екипът ми представи предварителните си открития и известно време нищо не чухме. След това ни съобщиха, че ни разформироват. Всичко мина много цивилизовано. С ръкостискане, усмивка и премии даже получихме. След време, докато разчиствал компютърните си файлове, един колега попаднал на записи с човешки експерименти. Били проведени на някакъв остров. Пол посочи земята под краката си. Тук ли? Звучи логично, нали? Какво стана после? Направихме втора фатална грешка, като подценихме безскрупулността на тези хора. Отидохме групово в компанията и настояхме да прекратят опитите. Казаха ни, че участниците били доброволци и че всичко това вече не е наша работа. Заплашихме ги, че ще изнесем информацията в публичното пространство. Те ни помолиха да изчакаме. През следващата седмица членовете на бившия ми екип започнаха да стават жертви на случайни фатални инциденти. Катастрофи с избягали водачи, пожари, електрически удар от повредени уреди. Няколко напълно здрави мъже получиха инфаркт. Общо 21. Пол подсвирна. Мислите, че са били убити? Знам, че са били убити. Полицията заподозряли нещо? Попита Гамей. Да, в част от случаите, но не можаха нищо да докажат. Колегите ми живееха в няколко различни държави. Пък и както ви казах, работата ни беше строго секретна. Но вие сте оцелял, отбеляза тя. Чист късмет. Бях заминал на археологически разкопки. Това е хобито ми. Когато се прибрах, открих съобщение от бивш колега, който ме предупреждаваше, че животът ми е в опасност. Избягах в Гърция, но те ме проследиха и ме доведоха тук. Защо не ви убиха? Маклин се засмя невесело. Поискаха да ръководя новия научен екип. Явно им беше дошъл акълът в главата. След като избиха първоначалния екип, във формулата започнали да се появяват грешки. Беше неизбежно при толкова комплексно и сложно проучване. Преди малко видяхте грешките им да танцуват в клетките. Казвате, че вашият еликсир за младост е създало зъбените зверове? Маклин се усмихна. Казахме им на тия глупаци, че трябва още работа. Върху хората ензимът има различен ефект. Ние сме сложни същества, точно както отбелязахте и вие. Балансът беше много крехък. При грешка в сместа обектът в някой случай просто умира. В други получава прогерия. При горките нещастници, които видяхте, веществото ги е върнало назад във времето и е извадило наяве агресивните качества на предците ни от времето на влечугите или маймуните. Но нека външността им не ви заблуждава. Те все още имат човешки интелект, както се убеди Стрега. Какво имате предвид? Съществата са два вида. Алфите са част от първоначалния експеримент, за който ми казаха, че е започнал преди много години. Ветите били създадени при последната серия от опити. Неотдавна много от тях успели да избягат. Явно са били предвождани от алфите. Направили си сал и стигнали до друг остров, където избили множество хора. Стрега ги намерил и ги върнал обратно. Подложил някои от алфите на ужасни мъчения, след което ги убил по-късно за назидание на останалите. Ако създават толкова проблеми, защо ги държите? Поинтересува се Гамей. Очевидно шефовете мислят, че имат някаква ценност. Нещо като нас. Инструменти за еднократна употреба.
При последния опит обектите били незаконни емигранти от бедни страни, които си мислели, че заминават за Европа или Америка, където ще се радват на работа и по-добър живот. Пол стисна зъби. Това е един от най-чудовищните заговори, за които някога съм чувал. Едно обаче не мога да разбера. Защо отвлякоха нас? Ензимите са много краткотрайни. Построиха тази подводница, за да можем да извличаме ензимите веднага, щом бъдат събрани микроорганизмите. След стабилизирането им подводницата транспортира готовия продукт за по-нататъчна обработка и изследвания. Бяха известени за вашата експедиция. Сигурно са се страхували да не разкриете проекта им. Съвсем случайно бяхте на косъм от това. Не беше никак случайно. Търсехме източника на горгоновата трева, отвърна Гамей. Сега е мой ред да се озадача. Какво е горгонова трева? Мутирала е от обикновено водорасло. Предизвиква поражения по целия свят. Източникът ти беше проследен до изгубения град. Опитвахме се да открием точната причина. Тази част от експедицията не беше разгласена, за да не всяваме паника. Положението е далеч по-тежко, отколкото се съобщава публично. В какъв смисъл? Ако тази трева продължи да се размножава, океаните ще се превърнат в огромни блатисти килими от растителност. Търговията по море ще стане невъзможна. Пристанищата ще бъдат затворени. Повече видове риба ще измрат, разстройвайки по небивал начин хранителната верига, което без съмнение ще се отрази и на сушата. Климатът, определен от обичайните океански цикли, ще се обърка. Ще падат правителства. Ще настъпят болести и глад. Милиони хора ще загинат. Мили Боже! Страхувах се, че може да се случи нещо подобно. Какво искате да кажете? Микроорганизмите бяха напълно безобидни в естествената си среда. Но имаше опасност да мигрират, когато нарушим хабитата им. Явно са мутирали гените на по-висши организми. Обратим ли е процесът? Има голям шанс да успеем да приложим това, над което работим в момента, за да намерим решение. Смятате ли, че полковник Стрега ще бъде склонен да насочим енергията си към спасяването на света от горгоновата трева? Попита Пол. Маклин се изсмя. Полковник Стрега е убеден, че този лагер е светът. А той самият, Господ. Още една причина да избягаме. Тези хора, които ни отвлякоха, трябва да са знали, че ще започне усилено издирване на Алвин, намеси се Гамей. Маклин надигна празната си чаша, после я погледна в очите. Стрега каза, че ще ли да се погрижат. Не спомена подробности, но неотдавна от острова изчезнаха няколко мутанта. Мисля, че имат нещо общо с плана му. Нищо повече ли не знаете? Маклин поклати глава. Пол си наложи да се върнат към непосредствения проблем. Казахте, че са ви довели тук, за да поемете новия научен екип. Да, тук има още шестима души, примамени също като емигрантите с обещания за работа. Ще се запознаете на вечеря. Шефът се е погрижил да са самотни хора без близки роднини. Сколко време разполагаме? Всички сме наясно, че ще бъдем убити в момента, в който извлечем чист еликсир. Бавим се, доколкото можем, но гледаме и да показваме известен напредък. Деликатен баланс. Една доставка с еликсира е заминала, докато сме били в подводницата. Какво означава това за нас? Че след като формулата стигне до местоназначението си и се разбере дали работи, ще станем излишни. А тя ще работи ли? Маклин кимна. О, да. Първоначалните резултати ще бъдат бързи и драматични. Когато Стрега научи, ще започне да ни хвърля на животните, един по един. Той поклати глава. Боя се, че ви спасих, само за да ви покажа, че няма надежда. Пол се надигна от стола и се огледа, мислейки си за контраста между суровата красота на острова и ужасите, които видя. Някакви идеи? Попита той. Мисля, че ще бъде добре Мак да ни разкаже всичко, което знае за това място, каза Гамей. С всички подробности, колкото глупави или непотребни да изглеждат. Ако още мислите за бягство, забравете, отвърна безучастно Маклин. Няма начин. Гамей погледна съпруга си. Винаги има начин, каза тя с усмивка. Просто още не го знаем.